Ето всички му се боли за едни своите места. Просто не беше доказано. Тук оставам. Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми вице-премиери, уважаеми министри, членове на българския парламент, драги представители на българския бизнес, за мен е огромна привилегия да ви приветствам на днешната кръгла маса за конкурентоспособна и просперираща българска икономика от патронажа на президента на Република България. Огромна благодарност към членовете на правителството, които уважиха днешната среща. Огромна благодарност и към вас за участие. Целта на днешната среща е да бъде чут бизнеса от първа ръка, да потърсим най-добрите и устойчиви пътища за една по-добра българска икономика. Затова ви моля всички да бъдете фокусирани към въпросите, които искате да зададете, решенията, които смятате, ще бъдат. С тези няколко думи, с ваше позволение, ще поканя президента на Република България, господин Румен Радев, за откриване на днешния форум. Сега президент се появи. Уважаеми вице-премиери, уважаеми министри и народни представители, уважаеми председатели на национално представените работодателски организации и представители на българския бизнес, уважаеми икономически и финансови анализатори, дами и господа. Много се радвам да видя толкова много хора и толкова голям интерес към днешното събитие. Идеята за тази кръгла маса дойде по време на една от поредните ни срещи с работодателските организации и общият ни извод, че е крайно време да се организира един такъв форум. Затова искам да благодаря на организаторите и разбира се на всички участници, най-вече на това силно присъствие на българското правителство. Защото най-важното в този процес на изграждане на една конкурентно способна, устойчива на всеки предизвикателство на българска икономика, това е откровеният и навременен диалог между всички участници в този процес. Макар в програмата да е записано, че основната цел е набелязване на мерки за премахване на задържащите фактори на икономическия растеж, аз очаквам да се засегна и във вътрешен, и особено в глобален план. Икономиката трябва да се преструктурира. И затова е дошло време за важни решения и то решение с стратегически хоризонт. Аз се надявам днес да чуем някои от тези решения. Но за да има ефект на е много важно да знаем ясно три неща. Първо,
какво е състоянието на нашата икономика като постижение, като проблем, като тенденция. Второ, какво е нивото ни на амбиции, т.е. какви цели се поставим. И трето, най-важно, как да постигнем тези цели. Затова, както казваме, е много важно, че днес тук са всички важни играчи, от които зависи развитието на българската икономика, защото никоя икономика не може да бъде успешна, ако държава в лицето на законодателно, изпълнително и съдебната власт не създаде необходимата благоприятна среда. Както и никое държавно управление не може да бъде успешно, ако няма да се отгърба с една силна и ефективна икономика. Затова, когато говорим за реално състояние, за проблеми, е много важно да се уточним системата от критерии за анализ и за сравнение. Много е важно с кого, как и кога се сравнява. Дали с България преди 30, 20 или 10 години, дали с постиженията на предишните управляващи, дали с държавите от Субсахарска Африка, с нашите съседи или Централна Източна Европа. Дали ще сравняваме България на днешния ден с това, което ни очаква като мащабни промени и образ на икономиката в един глобален план. И разбира се, каква е нашата готовност за тези процеси, които предстоят. Затова и аз съм убеден, че днес ще чуем един различен прочит на статистиките и на класациите. И това е нормално. Най-вероятно е министрите да бюджет да говорят за висок ръст на икономиката, за висок труден на вътрешен продукт. И те ще имат основания да го направят. Ще има своите основания, но в същото време стои другият тежък въпрос. Защо този висок ръст не може да се усети от большинството граждани? Като доходи, като качество и стандарт на живот, като инфраструктура, качествено здравеопазване, образование и така нататък. Достатъчен ли е този темп на икономически растеж? Защото трябва да признаем, че дистанцията между нас и страните от Централна и Източна Европа се увеличава. Най-вероятно ще чуем различен прочит на чуждестранните инвестиции. Че тази година те са с 10% повече от миналата година и това наистина е добра новина. Първо, разбира се, тук им четаме особеностите, че част от тези пари, то не малка, просто се месят от една банка до друга, но това не е най-важното. Най-важното е да видим какъв е характер, структурата на тези инвестиции, защото само инвестиции в индустрията могат да гарантират един устойчив икономически темп на развитие. Много важно е да обсъдим кои са факторите, които отблъскват чуждестранните инвестиции. Има ли все още такива, къде да ги търсим в инфраструктура, образование, единствена работна сила, неясно и непредсказуемо законодателство, корупция и липса на достатъчно развито електронно управление и така нататък. Актуален е въпросът дали не продължаваме да опитваме да привличаме така необходимите на чуждестранни инвеститори с фактори, които имаха значение преди няколко години, като ниски данъци, ниско платена работна ръка. Но днес това вече не струва, че не е основния фактор за привличане и то стратегически чуждестранни инвестиции. Надявам се да обсъдим днес и някои важни въпроси относно структурата и характера на днешната българска икономика. Какъв е делът на производствата с ниска добавена стойност? Какъв е делът на предприятията с така наречените иновативни предприятия? Спрямо другите държави в Европа. Дали фирмите у нас са еднакво поставени? Когато говорим за разпределение на еврофондове, обществени поръчки,
дали има фирми, които стоят по-добре по отношение на достъпа до тези еврофондове от други фирми. И обикновено тези фирми, които имат по-лесен достъп към еврофондове и бюджетно финансиране, те са вътрешно ориентирани. Докато бизнесът, който развива конкурентоспособност и иновативност, на който се крепи нашият експорт, които дават над 2/3 от брутния вътрешен продукт. Дали тези фирми се ползват със същите равни условия и ползват стимули, които би трябвало да ползват. Също така, какво е състоянието на бизнес климата у нас? Дали бизнесът е доволен от качеството, от предвидимостта на законотворческия процес? Това е, според мен, много важен въпрос. Дали е доволен от образованието, от инфраструктурата? И успяхме ли да уточним най-сетне ролята на държавата в икономиката? И да все още слутаме къде точно и по какъв начин да поставим държавата в този процес? Икономиката, трябва да признаем, е все по-голям заложник на демографията. И това е основен проблем, на който трябва да търсим решение. Изчерпана ли е нашата икономика от към човешки ресурси и технологии? И готови ли сме най-вече за големите предизвикателства на бъдещето? Защото в световен план ще се развива и ще води тази икономика, която се базира на науката и иновациите, а не на нисък добавена стойност. Говорим вече за глобална дигитализация, за биотехнологии, а тук ще чуем, може би, мнението на анализаторите, дали наистина не чака глобална икономическа криза и как се подготвяме за нея, ако наистина качваме нова дата. На този фон, и разбира се, на всичко постигнато до момента от българската икономика, то никак не е малко. Какви са нашите цели и амбиции? Да изкореним бедността и неравенството, да настигнем държавите от Централна и Източна Европа, да постигнем високо качество и стандарт на живот, но какви точно? И според мен всички тези цели можем да ги постигнем, само ако изведем нашата икономика на една нова орбита. Тоест, икономиката е висок и устойчив темп. Вие специалистите ще кажете дали 10-5-6% са достижени, дали са достатъчни. Това е възможно, разбира се, само при производство с високо добавена стойност. Само при производство, където вече водещи са науката и иновациите. И можем ли да достигнем този висок ден при сегашната нормативна среда, при сегашното състояние на човешкия капитал, при сегашното състояние на науката, при сегашното ниво на финансиране на научната и развойна дейност, при сегашното състояние на научна инфраструктура и нейната свързаност в някакви на информационна платформа, от която имаме огромна нужда. И разбира се, при сегашното състояние на образованието и неговата способност да произвежда не просто знания, а компетенции. И най-вече, какво трябва да направим? Ако приемем, че икономиката от тук нататък ще зависи все повече от 4 важни играчи, това е държава, бизнеса, образованието, казвам образованието от тема администрация, защото особено висшето образование вече има своята автономност и науката. Значението мога да кажа, че на науката и образованието непрекъснато ще расте. И аз затова много се радвам, че всички тези така важни компоненти за развитието на нашата икономика, техните водещи фактори днес са тук и е много важно как ще вървим напред и ще достигнем така необходимата синергия
между тези решаващи фактори. Благодаря и желая успешни и ползотворни дискусии на днешна форма. Благодаря, господин президент. Сега бих желал да поканя господин Томислав Дончев от името на правителството да ни приветства и да започнем след това по същество. Господин Дончев, заповядайте. Господин президент, уважаеми колеги, аз пронасям церемониалното приветствие, по-скоро ще се опитам да интерлокирам. Приветствието, особено толкова няма, ако има адекватна, рационална провокация, това би могло да стимулира на интересни дискусии. Първо поздравление за организаторите. Събития и среща в подобен формат е изключително полезен. Защото икономическите процеси, те са по същество обществени процеси, те няма как еднозначно всички да бъдат регулирани от държавните институции. Тук има значение поведението на всички агенти, на стопанските единици, на техните органи, на техните организации, на работната сила, разбира се, и на държавните институции. И беше прав господин президента, когато коментира, че разговорът би следвало да се води някъде между адекватната диагностика на състоянието, в което се намираме, и амбициите, които искаме да следваме. Той не беше прав за това, че ще се опитам да ви завеждам с здравословен или не здравословен оптимизъм. От подобен разговор няма особена нужда. А между прочим, економика уша точен лука, а на момента се оказва по-идеологизиран от историята. Защото едни и същи числа могат да бъдат обект на абсолютно превратно различни анализи. Преди няколко дни се опитах да направя една историческа справка как изглежда брутния вътрешен продукт, днес отнесен към времето на зрелия социализъм. И той към най-силната година, 87-та. Разбира се, преди числени цели, отнесено към темпо на инфлация. И не знам дали ще ви изненадам или няма да ви изненадам, днешният е от 2.5 пъти по-висок. Наред с това, това не е повод за... Това не е повод нито за радост, нито за гордост. Това е част от адекватната диагностика, на която трябва да стъпим разговор. Наред с това, ние трябва да следим сметка, търсейки един по-амбициозен с всички възможности и ограничения, които има. И на база на това да разчертаем адекватни мерки, какво правим до тук нататък, би било чудесно, ако мерките биха могли да бъдат консенсус. Ние имаме ограничена възможност да продаваме, както например един Китай или друга грана държава, достъп до вътрешния си пазар. За нас свободното движение на хора, като част от привилегиите на общия пазар, може да разсъждаваме със знак плюс и съзнак минус. Съзнак плюс, защото експортните възможности на българската економика са били основните двигатели, съзнак минус, защото свободното движение на хора е от причините за тежката демографска ситуация, в която се намираме. Ние е добре да направим един детайлен анализ за загубените рефлекси, за съвместна работа между наука и индустрия. И да търсим нов адекватен сценарий това да се случи. С и без държавна намеса. Ако трябва да очертаем пътя напред, имаме два пакета предизвикателства. Едните са традиционни. Това е всичко това, което пише между 1 и 20 страница в отчета си. Как се насърчават инвестициите и икономическото развитие. Стабилна макроекономическа среда, добра инфраструктура, добри администрации, нисък корупционен натиск. Това е от традиционния пакет на предизвикателства. Не че по отношение на всички от тях сме направили това, което ни има. По отношение на някои от тях може да сме за пример, по отношение на някои от тях има още какво да говорим. Но е въпрос на времето. И добре знам пътя. Да, факт е, че особено когато говорим за някои видове инфраструктура, наличното финансиране, това, което може да мобилизира като европейски приемо бюджет, може да покрие 10-15% от нуждите. 40 км, пътна мрежа, 1000 км, да проводите една пътна да отправим за година и за лек. 17 000 министър. Над 800 доставчици на административни услуги. Документи, които трябва да бъдат дигитализирани 100 години на запад. Това няма как да стане отведнъж. Но това е традиционно. Там знаем пъти.
Нетрадиционните предизвикателства са това, което бих искал да насоча вашето внимание. Два са начините за по-доброто състояние на нацията. Просто казвам, ние да произвеждаме повече и планетата разсъдава повече. С другото отношение, как се разпределя националното богатство. Тръгвайки от числата в началото и днес брутният вътрешен продукт е доста по-голям, колкото по времето на земя социализъм, да е безпроблемен неравноделно разпределен. И това на субективно усещане кара много хората да се добавят. Но днес голямата тема е как българската икономика, не само българската индустрия, да мигрира на следващото еволюционно стъпало. Как да избягаме от този профил на икономиката, където е основното ни конкурентно предимство са ниските разходи. Това е еволюционно за последните 10 или 15 години е много важен етап, даже конкурентно предимство. Позволило ни е да стигнем до тук, където сме. От тук нататък това не може да бъде конкурентно предимство. Той може да ни помага, то ще ни пречи нещо повече, то ще се самозриви. Натиска за повишаване на доход, той изследва и неопростително официозни темпове през последните години. Тук са докладвателите организации, нека те да кажат какви са техните данни, но според моите имаме поне 80% на годишна база да сме разходи за труд. Те са по-високи от икономическия растеж, което означава, че основното конкретно предимство, ниската цена на труда ще стане безпредметно само за 4-5 години, поне още случи. То не може, то не бива. То не бива да е конкретно предимство. Следващия етап е по-труден от останалите, които сме изминали. Висока добавена стойност, иновации, дигитализация, икономика базирана на знанието. Звучи добре и за един като приоритети. Малко по-сложно е адекватното ни случва. И тук не би било правилно да съдем разговора до това какви пари ще отдели държавата. В аванс мога да ви кажа, при започналото програмиране на следващия програмен период, предвид по-голямата финансова рамка, ние спокойно бихме могли да инвестираме в тази сфера да е по-малко от 3-4 милиарда. Но това не е крайна разговор. Това е само началото. Защото в такава фина сфера държавната намеса може да произведе полза, може да произведе и вреди. Всяка директна държавна намеса има и тъмни и светла страна. Добре ли да даваме субсидии на предприятията? В принцип е добре. Има ли тъмна страна, естествено, изкривява ли пазара, изкривява ли? Добре ли да даваме директни субсидии на университета? Да, добре. Но при всички гаранции, че освен фундаменталната наука, освен всички гаранции за качество, което се развива там, което се разработва, ще има пряк ефект върху икономиката. Имаме безспорни и спорни мерки. Трябва да се държава на подкрепа. Не бори само финансиране на държавата, да бъдат успехи поне още 10 или 12 индустриални зони. Като нищо трябва. Трябва да развиваме нови звена, така наречената иновационна инфраструктура. Само да напомня, освен София Тех Парк, който съществува към момента, съфинансиране се изграждат още 13, което ще стане 14 година. Основната тема за мен е не да направим новия, как да стопанисваме до най-добрия начин съществуващ и те. Защото моделът, след като приключат проектите, не е да помнят финансовия министър, да кажат господин Горанов, който е дайте 3-4 милиона, да платим разходите на лабораторното оборудване. Най-важната тема. Как да урегулираме фините по същество и деликатни отношения бизнес наука. Нито е редно с публично финансиране, държавата да плаща всички разходи на научно-развойните звена, които трябва да се ползват бизнеса, нито е редно предоставяне само единствено на издръжка на бизнес. Нито едното, нито другото. Между прочим, финансирането от страна на бизнеса за мен е ключовия критерий, доколко изграденото е здравословно, има пазарна логика, има потенциал, има нужда от него. Но тук е най-финната настройка. Докъде да стигнем? Каква част да покрият държавата, каква част да покрият фирмите? Дигитализацията е огромна. Моля да го свързвайте с развитие на информационните технологии.
те са съществена част от българската икономика. Тук говоря за дигитализация на всички останали средни услуги. Колко ставаш към услуги, през хотелиера, през машиностроителя, той е после, който произвежда хранителни продукти. Тук има огромен резерв за повишаване на ефективността и на конкурентоспособността. Пак отворена тема. Каква част от тези разходи, от формата на стимули, би следвало да бъдат осигурени на държавата? И каква част е редно да се случва, както е на пазара, са финансирани от самите компании. И за финал, за да бъдат проведени от условия. Нещо, което тече като организация в момента. Надявам се следващите месеци да могат да бъдат по-конкретни. Аз обикновено различен начин на организация, законодателство и функциониране на процеса на иновация на научно-развойна дейност за страната. Не само нормативната ни маса, институционалния модел, форматът, който имаме към момента, е неадекватен на нуждите. Разпределение отговорности между различни страна, основно между Министерството на образованието и Министерството на економиката, който не дава възможност за един фокусиран, ясен, подреден подход в тази сфера. Тук ще има промени, което, между прочим, би позволило доста по-ефективно, ефикасно да използваме публичното финансиране, което показателно ще бъде задълът в полните тези приоритети. И наистина за финал, един закон се променя по стилно-лесно. Дори следвайки най-високите стандарти за публичност и прозрачност, но това се случва правилно на няколко месеца. Нелепо се променя още по-лесно. Нетрудно се сменя модела на поведение и мисли. Една от големите задачи, които имат колективна задача, е да се опитаме да посем една по-висока доза амбиция. И в менеджери, и в собственици, защото колкото по-дръзки се вече, толкова ще е по-добър резултат. Благодаря. Благодаря, господин вице-премиер. С това приключихме с официалната част. Влизаме в работен режим. Имаме три панела, за да имаме да в схемата, по която ще работим на асоциация на организаторите, организациите, които поеха организация. Това са асоциация на дигамите, Българска стопанска камера и Българска търговска промишлена палата. Моля всички изказващи да се поберат в рамките на 3 до 5 минути, защото всеки един панел е важен, всяка една тема е важна. Да има време за дискусии, тези, които се изказват, поставят въпроса също да се съберат в няколко минути. И си позволявам да си дам думата на себе си, изобилявам на проекта панел, на следващото позволение. Заредено ли е? Както виждате, първият панел, доста амбициозно е озаглавен мерки за насърчаване на инвестиции и разкриване на качествени работни места, фискални мерки за насърчаване на растежа. Аз обаче ще продължа в тона, в който мисля, бях премиер Томислав Мончев да говори, да насърча дискусията, а не да давам готови рецепти. Българска търговска промишлена палата има формулирани доста просторни и детайлни насоки за развитието. Те се утвърждават за 5 годишен период. Ще има нови през тази година, актуализирани. Асоциацията на организацията на българските работодатели има свои приоритети, които са с малко по-голяма насоченост в индустриалните отношения, но те също обвържат. Целта обаче да чуем вашите предложения. Затова ще се огранича в това да покажа позицията на България в най-важните класации за икономиката, международни. Всичките 26, ако не греша, са на сайта на БТПП и позицията на България вътре.
с всички, които искат да видят къде се намира България, нека да го направим. За бизнеса обаче, за управляващите, това не е никаква тайна. Затова отивам на втори слайд. Червените блокчета показват позициите на България, в които са се решили по съответните критерии. Зелените означават подобрение, а жълтите са без промяна. Започваме с индекса на правила на бизнес. Виждате, че мястото ни в класацията се влушило. 9 стъпки сме отстъпили назад. Откриването на фирми за наше общо очукване е влушено с 4 пункта. В много случаи ние сме се чувството, че тая оговорка ги казвам нещата, че при нас нещата не са се променили, но нещата при нас не са се променили, но другите напред, на другите усъвършенства своята икономическа среда, затова не са очудните, когато няма промяна в нашето законодателство в определена среда, а нашите позиции се влушават. Същото е и с плащането на данъците, и с закриването на фирмите. Един стар недостатък на нашето гражданско право, много бавно тронена и свързана с това скъпа процедура. Срамно за една страна членка на Европейския съюз да бъдем на 147 място по оценка на това как да се свържи с електричество. Смятам, че това е изцяло от ръцете на съответните министерства и институции. Очакваме по-експедитивно действие за отстраняване на тази лоша позиция, която сме взели. Минаваме на икономически индекс на икономическата свобода. Влошаване имаме в правата на собственост, в свободата на конкуренция, работата на съдебната система, свободата на търговията и данъчната тежест. Тук съвсем малки изменения в данъците, местните данъци и такси, които се случиха, веднага са се отразили в нашите позиции. Паричната свобода, свободата на труда, правителствените разходи, тук вероятно отчетено това, че нашия бюджет за обслужване на много държави, включително съседни, е с излишък, не е с дефицит. И финансовото здраве, това е макроекономическата стабилност. Отиваме на индекса на конкурентоспособността, институциите, инфраструктурата. Ще кажа, много неща се строят, много подобрение има. Но това е само част от инфраструктура, само част от транспорта. Почетваме състоянието на българските железници вече хронично. Здравето и основното образование също са под критика, ефективността на пазара на стоки и технологичната готовност и иновациите. Много си да се полагат, много другите очевидно са по-бързи от нас. Без изменения, както ви е ясно, обема на пазара, не сме увеличили жителите си и степента на развитие на бизнеса. Подобрение в висшето образование и обучение, в макроекономическата стабилност, няма да изброявам всички фактори, които се отчитат там, и степента на развитие на финансовите пазари. Следващия индекс, на който съм се спрял, това е индекс за просперитет. Имаме влошаване на позицията на България в бизнес средата. Без изменение е безопасност и сигурност. И имаме по-добро отчитане постиженията на страната в образованието, в управлението, личната свобода, социалния капитал и природната среда. Без съмнение, това е резултат от усилията на екологичните организации.
да ни представят по-добре пред света. Образованието не мога да не спомена съществено напредък от гледна точка на другите среди. Това, че вече предприемачество се учи от първи клас, това, че дирекцията професионално обучение е отделена в отделна дирекция и това, че Министерството на образованието работи изключително тясно с бизнеса, с организациите на бизнеса за подобряване на връзката между бизнес и образование. Постарах се да спазя това моя призив, да бъдем по-кратки, за да дадем възможност на бизнеса да каже своето мнение по пътищата за конкурентоспособна и конкурентоспособна българска икономика. Благодаря ви за търпението. Навлизаме в панела и желая да поканя министъра на икономиката на Република България, господин Милка Николов. Заповядайте, господин министър. Уважаеми господин президент, уважаеми народни представители, уважаеми вице-премиери, колеги министри, представители на бизнеса, медиите, уважаеми гости. Първо благодаря на организаторите. Мисля, че наистина тези разговори ще бъдат изключително важни за нас. По отношение на насърчаването на инвестиции в България. Първо ще дам кратка, съвсем кратка информация, след това ще кажа какво се предприема. Първо, последните няколко години през Агенция за насърчаване на инвестициите се сертифицират, знаете, проекти клас А, Б и приоритетен. Имаме ръст за 2018 спрямо 2017 на инвестициите, които са сертифицирани. За 2017 те бяха около 311 милиона, за тази година, за 2018, извинявам, са около 850 милиона. Важно е, че в последните години се наблюдават тенденции, те да са в производството и в сектор с висока добавена стойност, за сметка на логистиката, което е било преди това. За 2019 година, за първите 3 месеца, имаме 3 издадени сертификата, 4 са в процес на издаване, към момента това са инвестиции за около 130 милиона лева и съответно около 1230 работни места. Също изключително важно е да отбележим, че последната година, година и половина се забелязва вече тенденция инвеститорите, без да има на чужди, български, малки, големи, да се насочват към Северна България, като основно бих посочил Враца, Видин, Ботевград също, както и Плевен, също така и други. Сред нашите насърчителни мерки, тук само искам да обърна нещо, че последната една година констатирах в Министерството на икономиката, че част от българския бизнес все още остава с впечатлението, че мерките за насърчаване на инвестиции касаят само чуждестранните инвестиции. Ако си спомняте, на времето беше закон за насърчаване на чуждестранните инвестиции в България. Не, аз мисля, че всички трябва да го кажем, всяка една българска компания, независимо каква не може да използва тези мерки. За миналата година държавата е отговорила с насърчителните мерки, които предоставя на бизнеса, с почти 7 милиона лева. Това са пари за изграждане на инфраструктура, това са средства за възстановяване на разходите за социални осигуровки, без да им правя съответната разбивка. Съответно, това са и до 25% от средствата за обучение на ново назначени кадри. Хубаво е наистина всеки един инвеститор добре да се запознае с материята, за да може да се възползва тези насърчителни мерки, които обръщам внимание са подобни на всички насърчителни мерки в страните около нас. Имаше, разбира се, поставен въпрос за търсенето на стратегически инвеститор. Искам да обърна внимание, че стратегически инвеститор и никоя държава в Европейския съюз, която е с подобно на законодателство и по-добре да кажа развити, няма в закона си такива мерки. Това са едни процедури, които се наричат така наречено ад-хок процедури и след включване на споразумение с такъв стратегически инвеститор, те се съгласуват с Европейската комисия. Такъв е редът, така се прави, ако някой има повече интерес, аз мисля, че българската държава последните няколко месеца да се подготви по тази тема, но
за разговора наистина по това отношение. Разбира се, българската икономика върви балансирано растеж. Знаете, ние сме в средните нива на Европейския съюз. Разбира се, веднага трябва да отчетем основния проблем – ръста на доходите. За българските граждани това и както и за държавата, както и за вас, тъй като представителите на бизнеса, работниците са ваша кръв. Това е изключително важно. Все пак трябва да отбележаме, че около 70% от заплатите в България се плащат от вас работодателите. Вие генерирате и инвестициите, и заплатите. Българската държава, това, което може да направи, тъй като и господин Дончев, извинявам се, президента и господин Дончев бяха точни и ясни, България вече и не трябва да говорим, че е ефтина работна ръка. Тоест да и казваме на инвеститорите, че трябва да идват в България, защото е ефтина работна ръка. Това ще се променя във всеки един момент. Въпросът е, че тръгнаха от много ниски стъпала. По отношение на доходите, за да се увеличават доходите, лично за мен, мое мнение, предполагам, може би част от вас ще го приемат, други не, е това ние да имаме абсолютно добре подготвени специалисти, които да работят. Колкото по-добра квалификация имаш, толкова по-добре се очаква съответно да имаш доходи. Това, разбира се, не означава, че ти няма да отидеш да търсиш работа в чужбина. Но основен приоритет на нашето правителство е, аз мисля, че преди това, въпреки че последните години държавата, може би преди повече години държавата беше абдикирала от науката и образованието. В момента се опитваме да направим всичко възможно да върнем повече ученици. Колегите ще кажа, мисля, че за последните две години имаме около 40 000 повече ученици в училищата. Дават се повече пари за образование, което също е много важно. Но наистина, без да е упрек към никой, забелязвам липса на коректен диалог между бизнеса и науката. Защото държавата може да е медиатор, но в крайна сметка много от бизнеса се опитва вече по сами сам да се опитва да решава тези проблеми. Някои казват работници, други създават центрове за преквалификация, за дуално обучение, т.е. се опитват да развиват образование. Ако искаме да имаме по-добри доходи, ние трябва да имаме по-добро образование и наука. Но то няма как да оставим само образованието и науката да решава какво да прави. Бизнес е този, който трябва да подава, да подава информация, каква е необходимостта. Разбира се, това също е много труден процес. Аз както път съм разговарял с вашите си представители, аз ми присъствам тук в момента, които съм казал, добре, може ли да направим една точна заявка, какво трябва да направим, да приемем университет, да подготвим. Много от вас казва, че в момента сме четвърта индустриална революция и такъв анализ напред се прави много трудно. Вече сме в пазарна икономика, не сме в планова. Държавата не може да определя кой, къде, какво ще учи и къде ще отива. Тук ни трябва изключително помощта на бизнеса. Просто изключително. Благодаря, извинявам се, че не спазвам времето, ако има някакви въпроси, ще се радвам дискусия. Благодаря, господин Кренков. Сега виждам да покани министър на финансите и господин Владислав Горанов за неговото участие. Уважаеми господин президент, уважаеми колеги, министри, народни представители и гости на форума бизнесмен, малко широко е зададена темата днешния дебат – фискални стимули за подобряване на конкурентоспособността и създаването на нови работни места. Наистина е ценно в тази дискусия не вие да слушате министрите, а ние да слушаме вас. В този смисъл аз ще се огранича до там да препотвърдя усилията на правителството в поддържане на стабилна фискална позиция като основа за конкурентоспособност. Заявили сме още при структурирането на коалицията, която в момента подкрепя правителството, че данъчното облагане на ниво държава няма да бъде променено. Усилията, които влагаме в следващите няколко месеца, ще бъдат по линия на Министерството на финансите на Централната банка, основно фокусирани върху успешното завършване на проекта за установяване на тясно сътрудничество с Европейската централна банка, по отношение на банковия надзор и едновременно с това кандидатстване и надявам се включване на българския лев в обновения механизъм.
това са все предпоставки, които пряко косвено подобряват инвестиционния климат и позицията на България в рамките на Европейския съюз. Няма да цитирам фискални показатели, те са елемент на статистиката и слабо са добри. Ролята на фиска може да се измери и през прихода, като роля на държавата за вкарване на по-голяма справедливост и намаляване на силата икономика при сегашните ниски нива на данъчно облагане, и през разхода, инвестирайки, преразпределяйки, инвестирайки в физическа и социална инфраструктура. Говорих и ще говорят след мен колегите за образованието, за науката, за качеството на човешките ресурси. Аз спирам до тук, за да мога да получа евентуално в рамките на краткото време на този панел обратна връзка, кои са най-тесните места, с които специално финансовата сфера и ресора на Министерството на финансите могат да принесат за подобряване на бизнес климата и инвестициите, тъй като бюджетът сам по себе си като еманация на държавността има много измерения, много малко част от които са в преките функции на финансовия министър, какво е предвид, че с разходите държавата осъществява редица политики, но те не са в управление на финансовия министър, а на отделните конкретни ресорни министри. Благодаря, господин Горанов. Вие сте представили не само с парите, а и с парите. Благодаря, че оставихте повече време за дискусия. Бих желал да поканя председателя на Комисията по икономическа политика и туризъм към Четиридесетото народно събрание, господин Карпентер, заповядайте. Уважаеми господин президент, уважаеми колеги, слушате ми да бъда много кратко. Сами разберете, че практиката ми тегне много кратко, но да не бъде да ми не мога да се изгледа. Ще спа само на две теми, които са били основни теми в работа на нашата комисия, по последните почти две години. Едната е един проблем, на който много ще е малко внимание, на който касае страшно много вас и микро и малките фирми. Само с две цифри ще започна. По един от критериите на Брюксел, последно списъчен военен персонал, ние имаме почти 300 000 микрофирми и още 30 000 малки предприятия. За сравнение, само 5 000 са средни предприятия. По другия критерий, годишен оборот, имаме 324 000 микро и малки фирми, което още един път показва, че почти 96% от българските компании са в сектора микро и малки фирми. Малките фирми генерират 61% от крупния вътрешен продукт. Това са около 74 милиарда лева на оборот. В тях работят около 1 милиона 300 хиляди човека. Защо всички тези цифри ги споделям с вас? Защото в една малка фирма, микропредприятие, седем работят 1,376 човека. Това е спорта на човека. И от тук нататък ние в комисията нееднократно сме поставили този въпрос. Правили сме случаи на група министри, даже с министъра на икономиката сме коментирали, че точно министъра на икономиката трябва да бъде адвокат на малки и среден бизнес, защото е пълен абсурд. Един същ административна тежест има едно огромно предприятие, но сериозно предприятие, даже едно сериозно предприятие, сравнено с микрофирмите. Мога само да ви кажа, че само по охрана на труда, се проверяват от инспектиращия представител на властта на държавата в една микрофирма с с 1,76 човека. Това би носа с мените фирми. По този повод, две години подред си признавам и успехи да постигнем абсолютно никакъв напредък в това отношение. Това, което ме притеснява, това са, че притеснителна практика да се приемане на закони с отложен действие, на закони по публичен натиск и по лобистки натиск. Мога да изразя само на миналата година, 2018 година закони, приети именно и през нашата комисия, между другото материна и водеща, които до голяма степен не помогнаха за затрудних работа на българския бизнес. По закона за счетоводството одитите. По закона за мерките срещу изпирането на пари всички много без някакви какво говорим. По правилника за прилагане за закона за мерките срещу изпирането на пари, нотариални заверки и огромна помощ. Закон за местните данъци и такси, старата битка, когато всяко едно управляващо правителство отлага приемането на битовите такси, промените в тях за след местните избори и след следващите избори. По закон за административното регулиране на икономическите дейности, свързани с нефт и нефтопродукти, знаете голямата сага.
Козина за топика. През 2018 година трябваше българските фирми да наемат допълнително персонал, свети компетенции и така нататък. По закона за авторското право, допълнителни ангажименти към всички малки фирми, туристически агенции, хотелчета, хосписи и така нататък. Няма да се спирам при съсредо на министър на финансите на наредбата Н18, която, доколкото знам, ще има сериозно отлагане. Няма да коментирам и старата болка на работодателите за начина на определение на минималната работна заплата. Няма да коментирам и проблемите с прословутата свободна и енергийна борса, където видя, че резултат са точно обратни на това, което очакваме. Спирам до тук, защото тези министър хора ще изтекаха. Сериозен разговор трябва да бъде днес. Аз обяснявам, че темата и обхвата на темите е толкова голям, че абсурд е в рамките на 2 часа. Да вземем някакви по-кардинални решения. Искам да поздравя организаторите за идеята. Благодаря. Сега бих желал да дам думата на представител на бизнеса, господин Красимир Данчев, председател на борда на директорите на технология на металите и силоза и член по правите на съвет на БТБ. Благодаря, уважаеми господин президент, господа министри, колеги. Очевидно, че с суровина економика не може да се поведе. Пример е Африка, която е много по-ресурсна от нас. След стотици години Келф една, че е богата, не е прокопсала. Нашата икономика е суровинна. Има много причини да не сме в това състояние, което на нас много не се иска, защото чувство за бедност от всичките други, които говорим сега, са чувство за бедност, как да забогатем. Не може да се богатей с суровинна икономика. Проблемът е, че в българската история най-мощно развитие имало економиката и предприемачеството, веднага са възможението с Горовски край на 19-те началото на 20-те век, където обаче тези големи предприемачи, които строят първите жепели, първите мостове, първите пристанища, тецове, ВЕЦове и така нататък, са били или съветници на царя, или областите, или кметове, или народни представители. Значи, те са направили тогава така, че законите са били в бягат в една посока да може България да се говори за българското чудо, икономическо чудо в това време. Ние след 9-10 ноември оставили политиците да структурират тази работа, но от тогава до сега ние имаме едно тотално противопоставяне и ако един не каже нещо, друго и каже друго и ние за 30 години нямаме дългосрочна, последователна, съвенсочна политика в никаква област. Никаква. Така не става. Трябва да има целенасочена, последователна, дългосрочна политика. Иначе няма да има файнал цялата работа. И аз сега разбирам, мислики по този, как мога да изказвам, разбравя, защо е устойчив, защо е устойчив бизнес, защо е предрекал политика. Но това не е решение. Ако искаме България да се развива, хубаво е в такива, може би икономиката е средата, в която започна да се обединяват нашите политици. Не говоря за външна политика, не говоря за вътрешна политика, не говоря за социална. Насякъде сме да противопоставим. Но никаква полза няма от това. И е ужасно това, което става. И искам да ви кажа, че ако не са в състояние да го направят, ще се върнем към това време, където предприемачите ще са не на стаят, са нагърбани с тази тема, защото виждате, че в тежки моменти, когато има интересна и за държавата и положителна посока, работодателите се обединяват, въпреки че те генетично по капитал са противопоставени. Но те се обединяват, когато има нещо на полезно за България. Така че моя апел е да се спре това противопоставяне. Ето тук е другари Кънев, който разбира от бизнес. Другарката Нинова разбира от бизнес. Покажете друга култура. Покажете друга култура и къде нещо като интересно, което е хубаво, полезно за България, се обединяват на нещата.
Благодаря, господин Брачев. Провокираме да кажа и това, че българския, обещателите за българския бизнес се отвориха чудеса, трансформирайки българската икономика, като производство и насока на българската търговия за 30 години успяха от 80% насоченост в рамките на СИФ и 60% за бившия Съветски съюз. Вече 60% да бъде насочени към Европейския съюз, към най-уважаваната група от страни в света с демократични принципи на стопанистите. Вижда по погледане сега господин Стан Илиянев, отговоря на учени и казаното министър на отношението. Благодаря ви, господин Симеонов, уважаеми господин президент, уважаеми вице-премиери, господин министри, дами и господа министри, народни представители, дами и господа, приятели, колеги, бизнесмени. Може би е трудно да се говори след господин, след като постави така интересни въпроси. Това вероятно много може да се каже, това е широка, както се разбра темата. Също време обаче аз искам първо основно да благодаря на всички, че сме тук на тази маса и всъщност думата, политиката и темата, свързана с инвестициите, я дискутираме всички заедно, защото ако няма отбор един по тази тема, действително може да има недобри резултати. Факт е, че в последните години отчитаме добри резултати и министър ги спомена изцяло. Може би във връзка с конкретната тема, чисто експертно си позволявам да дам някои идеи, които в голяма степен съм изподелял на министър Караников, но все пак си позволявам и за по-широка аудитория да спомена. Обикновено се говори за 4 типа инвеститори, разположени в координатната система. Първите от тях търсят пазарен дял. По отношение на инвеститорите, които търсят пазарен дял, вероятно голяма част са свързани с инвеститори, които правят сделки или тъй нареченото сливане и придобиване. Тази посока може да се мисли въвеждането на няколко основни момента. Те естествено имат данъчна импликация. В Холандия има те наречен холдингов режим, да държиш инвестиции за определено време и когато се продават на други собственици, да не се начисляват данък и те наречени разликата между придобивна и продажна стойност, да не се облага. Ставаме върнем. Вторият тип инвеститори търсят стратегически активи. Може би пак да повдигнем темата за публично-частното партньорство, активизиране на тази тема, защото без такъв тип организация не можем да очакваме раздвижване по темата, свързана с инвеститори, които търсят сериозни стратегически активи. Друг тип инвеститори са тези, които търсят, разработват и използват природните богатства. Хубаво е, че имаме нов закон за концесиите, доколкото разбрах, предстоят и някои съществени изменения в закон за концесиите. И аз приветствам това като сериозна мярка и крачка в посока за раздвижване на и дано на тази част на инвестиции. И последната част е инвеститорите, които търсят ефективност. Вероятно, може би най-активно се проявява в тази сфера, поради много причини. Вероятно, в последните години основното е свързано с атрактивните разходи за правене на бизнес. Все повече и повече, както се спомена, ние не говорим за определено, не говорим за ниско ниво на заплата.
обсъдени, но в голяма степен инвеститорите, които търсят ефективност, търсят и сериозната подкрепа на държавата. Затова именно и темата, която и министър Караниколов спомена, да търсим стратегически инвеститори през атрактивните разходи за правене на бизнес и активизиране именно такава тип процедура за адхок предоставяне на държавна помощ, която се одобрява от Европейската комисия. Тук искам да завърша, че на масата има доста математици. Днес е Световния ден на числото Би. И аз мисля, че може би темата за инвестиции да бъде действително, може да бъде безкрайна като числото Би, но ние сме да бъдем на нивото на историческия момент и да поставим точката и действително да гледаме като тази тема и все повече и повече България да бъде едно добро и привлекателно място за инвестиции. Благодаря на господин Кирилов. Следващия в нашия панел това е Владимир Данилов, Устойчивата агенция за приватизация. Благодаря. Господин Симанов, уважаеми господин президент, дами и господа вицепремиери, господа министри, дами и господа. Ще споделя някои от мерките за насърчаване на инвестиции, които ние реализираме като агенция за инвестиции на Столична община. Агенцията беше създадена преди 3 години като първи в България регионален инструмент за икономическо развитие, като нашата задача е да материализираме политиките за насърчаване на инвестиции на Столична община. Разбира се, ние извършваме и реализираме множество задължителни мерки за такъв тип структура, като нашата, като осъчване на бизнеса на Новише, като международно развитие, като помощ на местни чуждестранни инвеститори да позиционират да стартират бизнеса си тук. Но бих искал да споделя някои от по-новите мерки за насърчаване на инвестиции, които целят да стимулират най-новите бизнеси с най-висока добавена стойност, а и бизнесите, които имат най-висока степен на дигитализация. Едни от мерките, които разработваме, това е стратегически документ, който вече е готов заедно с експертите в Европейската комисия, ще предложим Общинския съвет съвсем скоро за гласуване. Той е за отваряне на местния пазар към приоритетните индустрии на София. Какво имам предвид? Вие знаете, че имаме индустрии като информационни технологии, аутсорсинг, като един от най-бързо развиващите индустрии в България с все по-голяма част от вътрешен продукт и господарство и в останалата част от страната. Оказва се, че тези наши компании в София най-често просвещат решения и продукти, които са за други градове, за други държави в останалата част от света, но ние много малко се възползваме от техните експерти и от техните ноу-хау. Чрез мерките, които предлагаме сега, е да вовлечем нашите компании в редица проекти, които целят дигитализиране на местното управление, управлението на града и внедряването на различни проекти, свързани с станциите или интелигентни градски решения. По този начин ще позволи на нашите компании от една страна да започнат да гледат насоки на България като пазар за своите решения, за своите продукти, от друга страна ще им предоставим София и България като една площадка за развой на техните продукти и преди да направят глобалната си експансия. Други инициативи, които имаме, са свързани с управление на нашия имидж в международно и в местно пространство. Вие много добре знаете, че това, което знаем за градове като Лондон, като Копенхаген, Стокхолм, Виена, е точно това, което те искат да знаят от тях. Затова ние поддържаме много тяхна връзка с международни медии, организатори, дори с организациите, които правят тези графики и анализи, които днес много днес по-пълни представи. По този начин, първо даваме възможност на международната организация да имат реална и актуална представа за това, което се прави в София и България. По 2019 година даваме точка за контакт с хората, които правят анализи за местния пазар. Разбира се, развиваме международно сътрудничество, което цели да помага нашите фирми да стигат до чужди пазари, до чужди инвеститори и до чужди ноу-хау. Благодаря ви. Благодаря, господин Данилов. Накрая. Което надявам се ще намери отражение в
Симеонов, уважаеми господин президент, господа вице-премиери, дами и господа. Благодаря за думата. В оставащите минус 10 минути ще ви кажа съвсем накратко някои от изводите на изследването, което се направи сред компаниите, свързани с Швеция. И благодаря на организаторите, има копия на това изследване, което е достъпно на регистрация. Шведските компании в България са около 60 компании. Те представляват около 10 000 работни места и може би над 30% от тези компании са свързани с индустриално производство и инвестиции в индустрия. Това, което също е интересно, е, че тези компании са всъщност много дълго на българския пазар. Повечето са регистрирани в 95 година, в времето на приватизацията и останалия голям пик е 2005 година. Тоест, наистина това са компании с много дълга история в България. За да обобщя накратко какви са предимствата, които тези компании виждат в България, ще кажа нещо, което със сигурност никой няма да чудя. И това е, може би, потвърждение на факта защо са дошли тези компании. Интересно да разберем защо са останали и какво правят, за да достатък и да продължават да инвестират. Принципно това изследване е изключително положително. Аз ще ви кажа няколко цифри, за да потвърдя думите си, но това е наистина много положително. И отново това са компании, които са дълго време, т.е. те продължават да бъдат положителни след 20 и повече години на българския пазар. Предимства. Член в Европейския съюз и особено нисък разбира се преимуществото на конкурентни тема заплатна заплата и данъчни база. Отново, не е изненада. Предизвикателства. Първото предизвикателство, което е маркирано в тази година, това е недостига на квалифицирани хора на българския работен пазар. Остра конкуренция, каквото и бюрокрация. Това са може би малко по-тривиалните, но това, което искам да обърна внимание, че е все пак страната, в която се казва света троица на комбинацията в проект на академия, индустрия и държавни институции. И това, което е наистина интересно, е, че тези компании, макар че смятат, че много трудно да намерят хора, над 60% от тези компании успяват да намерят, са положително настроени, че могат да намерят. Защо? Защото предлагат наистина качествени работни места. Това са компании, които са крайни производители, излизат продукти, които са означени и made in България. Така че те наистина имат възможност да развиват R&D и да предоставят качествени работни места. Дългосрочни са тези компании. И това, което може би не е напълно традиционно, че корупцията е на много-много ниско ниво като проблем за тези компании. Защо? Не защото шефските компании са любезни, се казват, че не е проблем, а защото са нетолерантни. Нулева толерантност, очевидно, е ефект е, че е нулева експозиция. С това бих искал да приключа. Смятам, че наистина има много положителни неща и някои неща, които нашите инвестиции изискват, са добри примери и самочувствие. Надявам се да ги имаме. Благодаря. Благодаря, господин Брасъл. Имаше в програмата има място за въпроси и отговор. При мен обаче е поступило само едно заявление от една много важна организация и много важен сектор. Това е Националния борд по туризъм. Има два го представили и тук. Останете думата, за да се разпределите времето, за да не продължаваме повече. Заповядайте. Разбирам, че няма тази страна, ще започне за време. Благодаря ви, уважаеми господин Симеонов, уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа вице-премиери и министри, председатели на парламентарни комисии, председатели на работодателските организации, дами и господа. Благодаря за възможността да се обърна към участниците в днешния форум от името на Националния борд по туризъм, най-голямата работодателска организация в сектор туризъм, която представлява обединеният интерес на основните инвеститори не само в туристическата индустрия, а като цяло в националната економика. Както чухме и президента Радев и вице-премиера Дончев, дадоха знак, че имат готовност да чуят някои по-смели и може би стратегически ориентирани предложения за промени в
сектори, които имат своята роля място за развитието на българската икономика. Затова ви позволете да поставя на вашето внимание необходимостта на концептуална промяна в модела на финансиране на българския туризъм, а именно бюджетът за осъществяване на цялата дейност на национална реклама и маркетинг на България да се обвърже с приходите, които този сектор генерира в националната икономика. По-конкретно, нашето предложение е бюджетът да се формира на база 1% от тези приходи за предходната година, когато данните са официално обработени. И ако промяната все пак би била възможна в така една, да кажем, базова стартираща позиция от 0,5%, за 2017 година, например, ако приходите от туризъм за българската икономика са 6,9 милиарда лева, това би формирало бюджет от 34,5 милиона. За информация, сега действащия бюджет е почти наполовина по-малък. И един оперативен въпрос. По наши данни, ранните записвания, всички прогнози за развитието на предстоящата туристическа година бележат определен спад. И за това има два много обективни фактора, които са извън нас, а именно една относително спокойна геополитическа обстановка в региона, но и много мощни професионални и финансово осигурени кампании на нашите преки конкуренти – Гърция, Турция, Хърватска, Черна гора, Египет, Тунис и Марокко провеждат забележителни кампании на основните генериращи пазари – Русия, Германия, Великобритания. Затова, господин министър, е необходимо успешно отпускане на целеви финансов ресурс за подкрепа на българския туризъм на международните пазари, както и формиране на своеобразен консорциум между общините и бизнеса за подкрепа на чартърните програми. Това вече е добре развита практика и страните от Европейския съюз и не се конфронтира с концепцията, която забранява субсидиране на определени сектори. Отправяме своеобразен знак предупреждение, че всякакви мерки, които биха били възможни и взети няколко месеца по-късно, ще бъдат твърде закъснели. Апелираме за преосмислене на мащаба и ролята на туризма и модела, по който държавата управлява сектора, в съответствие с значимостта и потенциала за националната икономика. Благодаря още един път. Желая успех на форума. Благодаря. Съвпада вашето желание за повече фокус върху рекламата с последните данни, които издадоха за намаляване на броя на туристите. Господин Мартин Захари, съм председател на националната област. Имате да добавите на още малко. Благодаря ви, господин Симеонов, уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа министри, депутати, уважаеми бизнесмени, гости, колеги. Аз искам да вдигна в контекста на дискусионно панел 1 мерки за насърчаване на инвестициите, темата за инвестиционната емиграция. В връзка с това, че България разполага с такава програма, заедно с още 18 държави от Европейския съюз, се прилага инвестиционна програма още от 1998 година. Тя претърпява две законодателни промени, едната през 2009-та, другата през 2013-та, предстои една нова такава. В момента Министерството на правосъдието е в фаза на висящо обществено обсъждане на такъв един законопроект. Използвам тази възможност и този висок форум, тъй като тук е икономическия елит на правителството, ресорните агенции, за да помоля за съдействие от страна на управлението и също така председателите на трите най-големи влиятелни работодателски организации АИКБ, БТПП и БСК, тъй като считам, че темата е изключително важна за тях, за техните хиляди членове, както и, разбира се, за управлението на държавата с оглед на факта, че за миналата година Гърция, например, успя да привлече 2 милиарда и 200 милиона инвестиции само по тази програма, предоставяйки разрешителни за пребиваване на инвеститори на 12 000 души. Къде стои България в този контекст?
На последно място от всички 18 държави, които предлагат тази програма, за огромно съжаление. Ние сме успели за 2013-2018 година, което е 5 годишен период, да привлечем и издадем разрешение за пребиваване на 530 чужденци и 46 да бъдат натурализирани, като сме спечелили от това българската икономика, която трябва да спечели общата сума от 327 милиона евро, което е крайно недостатъчно. Държави като Гърция, Португалия, Малта, Кипър, Великобритания и Ирландия са лидерите в този сегмент. Те показват много висока степен на активност не само в управлението, но и в развиването на тези програми. В този смисъл, аз мисля, че от критична важност темата да бъде сложена сега на масата, когато имаме и законопроект на Министерство на правосъдието. Причината да имаме този законопроект е доклад, публикуван в ноември месец 2018 година от Европейския парламент за инвестиционните програми на страните членки и респективно през месец януари 2019 година Европейската комисия публикува своя собствен доклад, който се споменава и в програмата на България, Кипър, Малта и така нататък, като предоставящи възможност за придобиване не само на право на преговаряне, но и на гражданство чрез инвестиции. На път сме да забраним този инструмент в новия законопроект, който Министерството на правосъдието предвижда. Констатираната позиция на комисията е, че предприемането на допълнителни мерки от държавите трябва да стане бързо. С цел по-успешното развитие на тези програми, по същество Европейската комисия подкрепя такива програми и ние следва да се възползваме от този факт. По отношение обаче на българската програма има сериозни инструкции по смисъла на това доколко тя е прозрачна и доколко присъства достъпна, общо достъпна информация по отношение на броя на кандидатите. Между време искам да отбележа, че България стриктно спазва всички изисквания на процедурите за независима проверка. В тази процедура са намесени Министерството на правосъдието, външните работи, МВР, ДАНС, Министерството на икономиката, ресорната агенция и така нататък и така нататък. Така че ние спазваме процедурата, но съжаление нашите икономически резултати не са достатъчни. Ние предлагаме своята експертна помощ на трите работодателски организации с законови текстове, съответните мотиви и цялостен икономически анализ на европейската практика. Ние сме категорично на мнението, че инвестиционната емиграция би докарала нов 1 милиард в българската икономика, евро. И ще завърша с риторичния въпрос. Нима гърците са болни от нас да могат да спечелят 2 милиарда и 200 милиона евро само за една година през 2018 и къде проспахме ние и защо проспахме този период. Това, което предлагаме на финала, са 4 основни инструмента, върху които да дискутираме с работодателските организации, ресорното министерство и разбира се на икономическия елит на правителството. Ние предлагаме нов отделен специален ред за разглеждане на кандидатурите за инвестиционна емиграция. Това означава те да бъдат напълно отделени като инвеститори и инвеститори от всички останали кандидати за друг вид правно основание за придобиване на гражданство и пребиваване, да бъде правена разлика с един наскорошен скандал от началото на тази година. Второ, предлагаме да преосмислим икономическите нужди на България с оглед на предлаганите инструменти. Някои от инструментите, които сме разписали през годините, вече са спорни и неефективни, можем да ги подобрим. Трето, предлагаме един орган, който да извършва цялата административна и проверяваща дейност. И това би следвало да бъде Българска агенция за инвестиции. И не на последно място, много по-проактивно отношение и работа на Българската икономическо министерство, на ресорните агенции за малки и средни предприятия, Българска агенция за инвестиции и така нататък. Не, че не ги правите, виждам всяка седмица в Саудитска Арабия, после в Пакистан и така нататък. Но трябва да преосмислим тази парадигма. Благодаря за вашето внимание. Благодаря и аз. Съжаление, колкото и добър за мен, просрочихме времето. За това предлагам да минем на следващия панел. Бих желал с извинение, разбира се, за това ще не се справим с времето, да предам щафетата на председателя на Българска стопанска камара, господин Жоросет Радев. Заповядайте. Благодаря ви. Вторият панел, който в момента започва, подготвен от Българска стопанска камара,
взеха едно от нещата, които смятаме ние, че са важни за по-скоро конкурентно, особено проспираща българска економика. Уважаеми господин президент, уважаеми вице-премиери, господа министри, колеги от работодателски организации, смятам, че първото изречение искам служено да почитая стойността на днешната среща, защото мисля, че днес сложихме край на шушукането общественото, че има президентски или правителствен бизнес. Български предприемач в толкова затруднено положение, че всеки, който може да помогне на този предприемач, е добре дошъл, така че днешната среща смятам, че показва други хора с различни позиции, че могат да си говорят честно. В този панел фиксацията е за нормативната уредба като фактор за комфорта на бизнеса. Добрият бизнес климат, тук колегите показаха това и друга диаграма, но цифрите са същите. Добрият бизнес климат изисква ефективна администрация, многобройна, многъвкава. Това, което няколко пъти беше ясно артикулирано от вице-премиера Дончев като процес, който е стартиран, е удовлетворително. Ниското ниво на корупцията. За съжаление, това е един от лошите етикети, с които България се разпознава в Европа. Стабилна, би казал, и справедлива система за облагане с данъци, такси, осигуровки и задължителните застраховки. И тук идва вече конкретния панел, конкретния акцент за стабилност на законодателството и ясната регулаторна среда. Предприемачи има нужда и от високо ниво на сигурност, сигурност на собствеността, фирмената сигурност, личната сигурност дори и разбира се бързо и ефективно и качествено правосъдие. Това, което ще ви представя, звучи за мен окуражаващо самокритиката на господин Кънев, но вижте се по-става дума. Средногодишно, това е период 2010-2015 година, средногодишно в Народното събрание са внасени 271 законопроекта и са приемани по 132. За 6 години са приети 47 цяло нови закона. 72% от вече техника от промените се правят през преходни и заключителни разпоредби на други закони. Тоест 28% единствено са органично законодателство. Често пъти в скоростта, с която се приемат измерени нормативни актове, цената е това, че се лишава обществото от тази оценка за въздействието върху бизнеса и адресата на конкретния регламент. Няколко комуникирани в обществото до този момент от други автори примери. Кодексът за социално осигуряване, което преди дори да почне с доктор Аденов и с професор Кирчев коментираха, приет през 2000 година, за 19 години има 134 изменения и допълнения. 136. Да, благодаря. Закон за търговския регистър. 2014 година. 6 пъти изменения и допълнения преди да влезе в сила. Закон за ДДС. 3 пъти изменения и допълнения преди влизането му в сила и 6 пъти в годината на влизането му в сила. Закон за здравето. 83 основания за издаване на по-законови нормативни актове да регламентират този закон. И всички падаха в съда. Благодаря. Закон за собствеността, приет през 1996 година, това може би тук сме световни шампиони с този текст, 6 пъти се отлага закон за срок, пожалуйте, за влизане в сила на частта за 10 годишната давност, който имоти частна, държавна и общинска собственост. Последната промяна е от януари миналата година, 18-та, за нови 5 години до 31 декември 22 година. Тоест, 27 години след приемането на този закон, той, както
законодателството близки няколко кацове и изложени в тези листи. 27 години ще научават всички администратори как да го прилагат. Това, което разбира се, е изключително затормозяващо бизнес, е да взимите законодателна нестабилност. Някога самите творци на законите нарушават правилата, които са приети от техни предшественици по закон за нормативните актове. Всичките често пъти това законодателство от етики и сложно и неразбираемо просто създава предпоставки, не да бъде спазвано, да бъде заобикавано. Маркирам най-кратко така наречените от нас дефекти на законодателството. Те са пред вас, поне може би е много сидна, но аз не се спасавам на това, че модерните законодателства контролират резултата. Българският законотворец е изключително изкушен да регулира процеса, процедурата. И за това често пъти тези нормативни актове са толкова сложни и съвсем органично се налага да бъдат променяни, защото никой няма у нас и великолепна казуистика при създаването на нормата, а живота я предпоставя. От бедазвам и защото по различните предложения за закони, най-често в тези обсъждания ни изпадаме или попадаме в публичния диалог. Често пъти той е бил желан, но недостиган и е бил заменен от двустранен монолог. Смятам, че днешният ден, освен че е число от другия, най-радостният ден за министър на финансите, защото не се сплаща ДДС-то, но днешният ден също така и показва, че имаме и куража да бъдем идеологични, защото всички имаме нужда от това. Да чуем другия, да направим най-доброто за всички. Това вече може да прескочите. Следващия слайд е горделиво представяме какво е стъпките на Българската стопанска камера в последните 5 години с цел икономия на време. Този нарцисизъм ще го кажем. Имаме съвсем ясно заявени очаквания за необходимите промени. Да има дългосрочност на регламентите за по-дълъг период от време, че това се прави в законодателната програма на всяко издание на парламента. Да се отговаря винаги на въпроса дали този регламент ще направи по-добро място за правене бизнес в България, дали ще бъдат насърчени предприемачи, защото тук стъпно се говори, че качествени специалисти, че няма, но то вече няма и некачествени специалисти. А още по-страшно, че четваща на практика власти на предприемачите. Така че от тази гледна точка, те са също социална ценност и добрият правил на държава регламент прави възможно децата да мечтаят да бъдат предприемачи. Завършвам с това, че сега действащите сложна, наистина сложна уредба за правене на бизнес, бюрократизира бизнеса. Мечтата ми е, ако можем да направим така, че администрацията да се държи с предприемачски дух. Благодаря ви. В времето на Българската стопанска камера давам думата на професор Огнян Герджиков, който е председател на гражданската стопанска камера. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа, смятате ли, че е нормално да си играе футболен матч и в 89-та минута правилата се сменят и головете с глава не се зачитат, считано от началото на матча? Не е нормално, нали? А защо смятаме, че е нормално правилата на играта да се сменят по време на играта в бизнеса? И сега ще ви дам един конкретен пример, на който аз съм жив свидетел и съм юридически съветник в този въпрос. И тук се заклевам да говоря истината и само истината. Български предприемач
стъпвайки на действащото законодателство, 2004 година започва да проектира водоелектрическа централа. 2010 всичките екологични като устройствени процедури са минали успешно, разрешени за водоползване и ползване на воден обект. Стига 2012 година и тук искам да обърна внимание на нещо важно. Той получава разрешение за право на строеж, каквото разрешение до тогава няма нито една изградена водоелектрическа централа по решение на закона. Но така или иначе, Министерският съвет 2012 година му отстъпва право на строеж върху коритото на реката за изграждане на водоелектрическата централа. Започва строителството на началото на 2013 година. 2014 са направени 24 часовите копи. И сега се предвижете. На 17 февруари 2015 се подава заявлението от ДНСК София всички необходими документи за издаването на така наречения акт 16. Но ДНСК не бърза. Какво чака ДНСК? Чака в момента, понеже се подготвя промяна на закона за енергетика. И този закон за енергетиката се променя така, че отпадат преференциалните цени за този вид енергия. Вейката. И само няколко дена след това той вече получава 16, но законът казва тези, които не са получили 16, няма да ползват потенциалния режим. Следователно в 89-та година, в 89-та минута преврата са сменени. И този бизнесмен, този честен, почтен, за който гарантира предприемат български, стига в предимнатно състояние, защото той се направи бизнес плата, тъй като е кредит от българска банка и има невъзможност да погасява при тези променени условия в последната минута. Ето това не трябва да се прави, защото ние имаме едно много нестабилно законодателство, което е бич за българския предприемач. Ние имаме калпаво законодателство, смея да го кажа колкото да ми е удобно. От почти 50 години след като законодателството смея да твърдя, че като че и последните 10, то е най-недобро. Само едно, един факт ще преведа, който е вселенска глупост. Ние края на 2009 година променяме Харковския закон, областта на ОД и капитала на ОД го правим 2 лева. Света не познава такава глупост. Обаче ни го прави. И вече 10-та година е това, така седи. И след това се чудим защо става да лавели с ново ден, защо е никакво ставало. Ами ние даваме предпоставката за това. И последно да се съвместим в 3 минути и половина. Кодексът за социално осигуряване от 2000-та година в силата в януари до момента е изменен 134 пъти. Абсолютно е световен рекорд. Никой не може да го разбине. Ние сме за книгата на Гинес. Благодаря ви. Давам думата на адвокат Владислав. Уважаеми господин президент, уважаеми вице-премиери, уважаеми господин министри, уважаеми колеги. През 2018-2019 година всички потенциално чуждестранни инвеститори, които се обръщат към нас за въпрос с които са от значение за решението и дали да инвестират в България или не. Аз се интересувах от едно нещо и това не беше също от няколко неща и това не беше данъчната ставка, а от стабилност на законодателството и неговото качество, предвидимост на действията на администрацията и независимост и независимо качество на правосъдие. Не са много случаите, в които ние можем да се похвалим с това, с точни, ясни, достатъчно ясни и законови и подзаконни и с последователно правосъдие. Ще се присъединя към професор Вирдживо, който спомена енергетиката. От 2012 година до сега в сферата на възобновяемите източници са приети изключително много решения на ДКЕВР, сега ДКЕВР, с които
се въвеждат ограничения, въвеждат се най-различни такси и ограничават се количество на електроенергия, което се продава ниско върху преференциални цени. Имаше дори законови разпоредби, които бяха отменени като противоконституционни. Сега от 6 март от миналата седмица има нови решения на ГЕБ, с които се преглеждат ограничения в количеството електроенергия, които са от 2015 и бяха въведени с решение, което наскоро беше отменено от Върховния административен съд, като законосъобразно. Ще спомена също така и наредба номер 18, с която всички са запознати, чието разпоредби са формулирани по начин, който не е съобразен с особеностите на различните бранши, различния бизнес. По този начин тя се превръща, може тези разпоредби се превръщат за неприложими или могат да бъдат приложени с огромни разходи от страна на бизнеса, промяна на техния бизнес модел. Създават си предпоставки много бизнеси, особено мобилните, да сменят юрисдикцията, от която извършват своята дейност. Считаме, че се наблюдават някои тенденции, които са много обезпокоителни. На първо място се увеличава неимоверно административната и регулаторната тежест на бизнеса. Разширява се града на отговорни лица, но се вменява отговорност на трети лица, на доставчици на услуги, на лицата, които трябва да изпълняват определени изисквания, да декларират определени обстоятелства и да носят отговорност за това. В същото време се увеличават изключително много имуществените санкции, които, освен всичко останало, се предотвратяват много често и с принудителни административни мерки, като запечатване на обекти или изземване на имущество, с което е извършено някакво нарушение. И всичко това на фона на ограничаването на възможността на бизнеса да се защити срещу актовете на администрацията. С последните изменения на административно-процесуалния кодекс бяха въведени облечения за касационно обжалване на определени административни актове и на определени данъчни актове, както и такси, които зависят от интереса на акта, който се обжалва. Ще успеем да допустим тогава, когато чрез административното производство и данъчното производство ние защитаваме законосъобразността и тези законосъобразността на административни актове. Искам да обърна внимание и на някои начини и почини, по които се извършва контрол от страна на администрацията. Много от търговски обекти, например, е често срещана с практика да се появят представители на почти всички контролни органи, започна от Агенция за безопасност на храните, фискален контрол, НАП, инспекция, труда. Всички те идват едновременно в някой обект, дейността на обекта спира за неопределено време, което води до сътресения на бизнеса, което всъщност е някой има и играе на лошо и чуд ефект, спрямо просто да оперва на търговски обекти заведения. Искрено се надявам, че да започнем да виждаме всъщност и все повече законодателни административни мерки и създаване на законова рамка за насърчаване на родното предприемачество, за насърчаване на иновациите, на биотехнологиите и за това, както по очина на други държави, като Малта и Литва, да привличаме всъщност чужди стартъпи, чужд ноу-хау и чужди иновативни компании. Благодаря ви. Благодаря ви. Давам думата на Николай Минков, сметен директор на индустриалния възраст в Стърногория, че много вече не се е българското нас кадър и разбира се, смога да се върхонисам, защото горе ми даме. Благодаря. Уважаеми господин председател, господа депутати, министри, работодатели, гости. Най-напред поздрав от Средногорието, от най-красивата част на България. И аз като Димитър Малинов на Оскарите, дължен съм да покажа тази гордост, тя е към основание. И да ви насърча да инвестирате парите си и свободно събрани при нас в Възрожденския край. Минавайки към темите и безспорно една от тях е енергетиката, бих премнал с една похвала към това, което прави кабинета и парламента, а именно по облегчаване на административния режим, свързан с инфраструктурните мрежи. Не се хвалите, не знам защо,
но посоката е вярна и господин Симеонов цитира позиции, къде сме, не знам, че и парламентарната комисия по икономика, по енергетика и кабинета, и регулатора, вършите полезна работа в тази посока. Бих добавил още една задача в нея. Например, в брошурите в Сингапур съм срещал такива incentives. Инвестирайте в Сингапур, защото при нас качеството на електроснабдяването е по-добро от това в Съединените американски щати. Ако погледнем качеството на електроснабдяването, което пряко касае бизнеса и неговата конкурентна способност, у нас то е по-лошо от средното за Европа, по-лошо е от средно от всички наши съседни страни, с които ние се интегрираме пазар. Визирам само европейската част на Турция, тъй като ясно на това, че имат други проблеми. Но Гърция, Румъния, Сърбия, Македония са с по-добро качество на електроснабдяването. Това е проблем, който също може да бъде решен и с административен натиск, и дори и министър Горанов може да подкарне застрахователите да вземат пример от либерализираните пазари, те да имат такива продукти, а сами разбери ваша икономическа принуда за слабостите на инфраструктурното мрежа за повишаване качество на тези услуги. Правя министър Дончев доказва, че дигитализацията не е само IT. Миналата година екипа на министър Вълчев имаше нормативен спор с пространните и компютърни гимназии. И тогава един от настоятелите даде много интересна теза. Не посягайте на компютърните гимназии в България, те са сержантските училища на българската киберсигурност. Нещо много просто и наистина много вярно. И разсъждавайки по аналогия, може да се зададем въпроса при всички тези нормативни предизвикателства на нас, а кои са сержантските училища на българската правна сигурност. Тоест, ние говорим за нормотворчество, говорим за законотворчество. Ясно е, че в този технологичен свят ние се движим към законно производство, което трябва максимално бързо да го автоматизираме и да изчистваме тези логически бъгове, оверлепинги или гафове и така нататък, които се появяват по пътя. Всичко това обаче изисква да слезем надолу, т.е. след договорен с законно производство, подобно на това, което ще бъде и следващия панел, дуално образование, ние трябва да слезем надолу в гимназиите и да видим кои са тези и какви допълнителни знания им трябват, така че да подготвим кибер юристите, които на нашите им трябва да се възходят. Тук ползвам и повода за числото Пи. Бих подсказал една идея на Министерство на образование и на институциите. България е световен лидер в математическата лингвистика. Над 50 години ние сме пионер. Тук е първата световна олимпиада. Знаете колко златни медалисти. Тук е шеф на международното жури. Държат се скромно, стоят се в БАН, Института по математика и информатика. И някакси не успяваме да ги инкорпорираме. Похвално е, че Института по български език и литература дълги години със собствени сили развива компютърната лингвистика. Тоест имаме математически, имаме и компютърна лингвистика. И подхвърлям го като идея, дали не е време Института по държавата и правото също това да се присъедини към тази общност и заедно да тръгнат към дигиталните технологии, всеки в своята предметна област. Респективно, имаме чудесни хуманитарни математически гимназии, защото не помислим те да се превърнат в едни професионални гимназии по дигитална лингвистика. Практика с това се занимават и все повече ще се занимават тези млади хора. Господин Николай. Да. Давам думата на предпоследния участник в нашия панел, господин Евгений Кънев.
Добър ден. Бил с Евгений Кънев, управляващ съдружник на инвестиционно-консултантска компания Маконис. Ние сме специализирани в инвестиционни консултации за чуждестранни инвеститори. И общо взето имаме, смятам, добра гледна точка за проблемите, които те срещат в България. В отношение на средата, аз искам само, мисля, че ще знам какви са проблемите и общо взето бих казал регулаторната рамка, начин по който тя се реализира, е нещо, което не има стойност. От България се добавя стойност. И в тази връзка си мисля, че трябва да се помисли сериозно за начините как се добавя стойност с мерки, които биха работили в тази посока. Примерно една от тях би била изграждането на инвестиционен брат на България. Това е нещо, което ние още не сме научили как да правим. И ако трябва, трябва да привлечем и международни специалисти да научат как става това нещо. Но няма как реално да обърнем представите за България и изтичането на лоши новини по отношение на бизнес средата, ако няма противодействие, а именно позитивно налагане на този формат, чрез разказване на успешните истории, защото България има много успешни истории на инвестиции в България. Но това никой не знае това, защото никой не се сетил да го рекламира, така че success stories. Това е едното нещо. Другото нещо, което съм че е времето на преква, което искам да кажа, е отново отношение на каличното преминаване на икономика с производство на висока добавена стойност. Според мен отново се върти на същата плоча и много други години ще циклим тази област. Ако продължаваме да мислим само посока как да създадем нещо от нулата, някой да си мисли нещо гениално, да се свържи с пункта с бизнеса и това бизнес да развие. Значи това е абсолютно фактурен път за развитие. Не, че ми е важно това се прави, искам да бъде правилно грешно, но пак трябва да следваме международен опит. Замете най-големите играчи, как Китай стана световна сила. Китай първо изкупили чужият опит, после почна да купува брандове и трето почна реално да развива собствени инициативи. България не може да намерим напред без да получи и да купи трябва чуждият опит, как се правят правилно неща. С двете ми казано, високата добавена стойност реализира двама основни играчи в икономиката. Тези, които държат брандовете и тези, които държат крайния клиент. Трябва да се мисли по посока как се движи българският производител към крайния клиент на международните пазари или как се развиват брандове на брандове. Слава Богу, има много успешни истории пак и в България. И аз съм постоянно свидетел на едни бизнеси, които работят за жълти стотинки, както казваме, а 10% от стойността на това, което се произвежда друг компетира на западните пазари, както съм и свидетел на такива, които създават собствени брандове, собствени мрежи, обезъсетен крайния клиент и реално те са истински пример за висока добавена стойност. В това е процент държавата може много да помогне, ако има начин как да приеме съответните мерки и съответно да допусне някой да може да съветва този процес. Благодаря. Завършваме с Борислав Георгиев. Благодаря. От асоциацията на производителите на велосипеди бих искал да ви кажа три неща. Първо, кои сме ние, това са 1700 души на постоянен трудов договор от 2018 година от Пловдив, Монтана, Видин, Ловеч и София. Това, което ние бихме искали да благодаря в отношение на регулаторната рамка е на министър Караниколов и специално на неговите експерти, които с години последователно и принципно прилагат правилата на международната търговия, защото тук не чух едно измерение на някои от инвеститорите в света, известни инвеститори, които трябва да бъдем много внимателни с тях, тъй като те имат мащаби. Не искам да се връщам в историята на България. Този, който инвестира, той може и да ни загроби. Затова правилата на международната регулаторна рамка трябва да спазваме. И молбата ми към залата, уважаеми господин президент, предполагам и господа министрите и депутатите, ще има тук и български евродепутати. Регулаторната рамка има едно европейско измерение. Част от тези проблеми в неявен или явен вид са ни в нос от Брюксел.
За това моля бъдещите български евродепутати, веднага давам конкретен пример. Много от вас знаят за така наречения ИПАК, който битува в публичното пространство по електровелосипед, но бих искал да предупредя, че това не е електровелосипед точно, защото електромотора не помага, ако човек не върти педалите. Второ, електромотора се изключва, ако достигне 25 км в час. Затова си има стандарт европейски и български, 15-194, и в момента се преразглежда директивата за страховане на моторни превозни средства на Европейския съюз, Европейския парламент, което се опитва да вкарат велосипеда в тази рамка, за да бъде застрахован, защото това е съществен проблем. Молбата ми е към господа министрите и техните представители в Брюксел, ясно и точно да защитава последователно смущенията, които могат да бъдат от Брюксел в регулаторната рамка. Благодаря ви. Благодаря ви аз. Личното ми удоволствие, че набравяте се на 5 минути с закъснението. Давам думата на уважаеми колеги да се обедят, председател на предния съвет на АИКБ, които модерират трети и последен дискусионен панел на днешната среща. Заповядайте. Уважаеми господин президент, уважаеми представители на законодателната и изпълнителна власт, уважаеми колеги, ако попитате 10 предприемача дали срещат проблеми с човешките ресурси, те като тях ще ви отговорят, че срещат проблеми, а повече от половината ще ви отговорят, че това е най-голямия проблем. Пазара на труда в България се намира под огромен натиск на демографския проблем. Проблемите са много, но демографския проблем очевидно е с най-голяма тежест тук. На 100 души излизащи пенсия, 63-ма са предприятно държат 18 години. Горе-долу умножено на като 3 нови, това са и в абсолютен размер числа. Тоест ние половин оправдахме на 40 000 души годишно на пазара на труда по демографски причини. В момента съотношението осигурени пенсионери е 5,8-5,2, това е в милиони по данни на НОИ. Мисля, че данните са съвсем достоверни, тъй като там ви знаете поименно. В Сингапур там съотношение 6,6 към 2,2. Нормирам ли с общ номерател, за да е по-ясно, т.е. 3 към 1. И там са много притеснени, че ако така продължават да се развиват тенденциите след едно поколение, ще стане 4,4 към 2,2. Ние вече сме 2,8 към 2,2. Трябва да се притесним много повече. Защото това не е само въпрос, който има патриотичен елемент, изчезване на нацията. Това е много остър икономически проблем. Също така. Още едно съотношение. Наетите в частния сектор и тези, които са нетни платци в бюджета, към тези, които са нетни потребители на бюджета, се получава по този начин. 2,3 са наетите в милиони, около половин милион са тези, които пряко или косвено получават заплатите си от бюджета. В същото време имаме 2,2 милиона пенсионери и се получава това съотношение. Т.е. с 50% са повече тези, които нетно потребяват бюджета, отколкото тези, които нетно внасят от мен. За нас това е много смазващо съотношение, което е една от причините за ниските доходи. И една от причините да търсим възможности за ускоряване на трудовата миграция, за която ще ви говорим по-късно. Какво може да се направи за пречупване на демографските тенденции? Тук сме посочили само две такива предложения. Пак за същия Сингапур, там не може да се закупи жилище от млад човек, ако не е сключил граждански брак. При нас до такива крайности няма как да се стигне сами, да разбираме всички в тази зала. Но трябва да се търсят
изключително за изпълнение фискално, но по-скоро поощрителни мерки. Една такава е предложението, което камерата, който технико прави, ние подкрепяме, да се даде възможност на най-тите за 14-та седмица. Това е минимума по евродиректива за платено майчинство. Да се върнат на работа, като плащанията се запазват в размерен срок, както е до сега. Като към това се добави съответно възнаграждението, което те ще получават на работното си место. Няколко думи за трудовата миграция. Тя всъщност е косвено засилва и демографските отрицателни тенденции, тъй като се оказва, че след нашата емиграция навън съотношението е 1:1, т.е. на 100 пенсиониращи се влизат на пазара на труда, но на чуждите пазари на труда, напомня, при нас е 63. Също така, пряко усилва недостига на човешки ресурси, тъй като въпреки, че се затваря нощицата, се по-малка разликата между абсолютния размер на напускащите и съвръщащите се в страната. Все пак тя остава отрицателна като метна миграция от порядка на 4-10 хиляди души годишно. На база на потребностите на бизнеса днес и демографските тенденции, ние оценяваме недостига на човешки ресурси в средносрочен план на около 500 хиляди души. И действително, през последните година и половина, правителството предприе редица стъпки за увеличаване на трудовата имиграция, но ние все още изоставаме в конкуренцията спрямо другите страни. Посочили сме числа, много закрепени, за да се смята по-лесно. Един от Украина си иска да замине на работа в Полша или в България. В Полша му трябват 10 дни 30 евро, за България му трябва 100 дни 300 евро. Тук добавяме и по-низките възнаграждения у нас. Тоест и Полша и България са в Европейския съюз, очевидно не европейското законодателство пречи. Има други пречи, които трябва да го съединяваме. Няма за нас алтернатива облегчаване на трудовата имиграция, но също време ние срещаме много ясна съпротива от един от двата синдикат, от по-малкия синдикат, а понякога и пасивна съпротива на администрацията. Все още не може да се пречупи мисленето, че ние трябва да се превърнем в нетни относители на човешки ресурси. Имаме разговори за постоянни способи за обмен на човешки ресурси. Имаме две подписани такива за мен и малодобно, но те още не са вредни на практика в сила на съпроизведени действия. Това, което бизнес отправи като предложение, да се въведе така наречената българска карта, т.е. право за пребиваване в страната за цел работа. Не да се дава паспорт и тази дискусия, а да се дава право на пребиваване 5 години, след което може да се кандидатства за жителство. Такава практика има в Полша и тя дава също добри резултати. Другият път, по който се търси и следва да се търси решаване на проблема с човешките ресурси, разбира се, образованието. Ние подкрепяме енергичните усилия на Министерството на образованието. Бизнеса работи много добре в решаването на тази обща задача, но смятаме, че трябва да има по-голяма обществена подкрепа, тъй като реформата среща се против. Това, което е нужно днес, е умения. В Австралия 18% са висшистите, а това е страната на второ место от света, които и съм човешко развитие, устойчиво на второ место. Ние гоним 36, но половината от висшистите се реализират на позиция на изискващи висше образование, а в местата за първокурсници в висшите училища са повече от завършващите средно образование. Самата структура също, макар че се променя, все още не дава резултати. Имаме излишък на юристи, икономисти,
администрация и управление и недостиг на природно математически, технически и така. Разбира се, важно е желанието на младите хора и съответно рационалния избор на насочването им от ранна възраст към STEM специалностите и българската абревиатура NMT. В това отношение приветстваме отделянето на средства от бюджета за извънкласни форми, повечето от които са за наука и техника. И било добре тези средства да се увеличават. Било добре да се отгледа още веднъж финансирането на техническото образование, правно-математическите дисциплини. В това отношение изнесена също конкретно предложение. Поставим ми такива въпроси, като не е време за задължителна матура по математика. Ако всички ученици полагат матура по математика, освен че ще могат по-добре да се правят сметките, няма да могат да ги лъжат толкова лесно, ще могат и по-лесно да правят проценти. Много често тук допускаме системни грешки, не правим разлика между число и цифра, между процент и процентен пункт. Но по-важното е, че много от младите хора ще намерят в себе си дарования даже в тази област, готвяки се да за матури, ще предпочитат техническото образование. 12-ти клас, според нашите колеги, има наблюдение за губено време за младите хора и би следвало тази дискусия да е проведена. С парите на българските данъкоплатци всъщност се финансира чужди икономики чрез добре подготвени кадри. Тук нашето предложение е обществения ресурс да се насочи с икономически стимули, така че младите хора, които ползват публичен ресурс със своето висше образование, да имат ангажимент за реализация в страната. Завършвам тази тема с позицията, че трябва да се постигне по-добра управляемост на бюджетните университети, така че те да работят по-пълно в обществения интерес, защото много често се забелязват действия, в които тяхната автономност всъщност е автономност от обществения интерес, а не толкова академична. Обръщам внимание на вътрешните резерви. Те съществуват, но колкото да ги мобилизираме, не смятаме, че те могат да бъдат алтернатива на това, което до момента говорихме, именно трудовата имиграция и образование. Изпълнили сме някои такива, държавната МЕДАВЕ и общинска администрация, наймат оптимизация и отделят от там на хора за икономиката и съответно промяна на този негативен коефициент. Хората с увреждания, тук бизнесът смята, че трябва да се решава тяхното интегриране не с квоти и санкции, с стимули и подкрепа. Обезкуражените безработни лица, които вече има внесен такъв законопроект, без социални помощи показват работа и преквалификация. 7% от населението на света изработва 22% от световния брутен вътрешен продукт и харчи 40% от световните социални разходи. Това е Европейския съюз, за да може това да продължава да бъде така, без да се загуби конкурентоспособност и да изостанем в световен мащаб. Трябва да се даде възможност на индустрията да създаде тези блага. Затова ние говорим и за гъвкави пазари на труда, включително групото законодателство е една резерва, които за нас е ясно, че само те могат да бъдат устойчиви в променящия се свят. Повишаването на доходите може да стане устойчиво само с повишаване на производителността, а не с дефицит на човешки ресурси. Затова е една възможност и едно предложение на мярка е създаването на
Национален съвет по производителност. Има такива препоръки на съвета на Европейския съюз, те са даже задължителни за страните в еврозоната, но се насърчават и страните извън еврозоната да създадат такива съвети по производителност. Това е едно предложение, което също трябва да значи е добре да бъде обмислено. Повече поставям въпроса по дадени решения. Продължаваме дискусията по третия панел. Да сме на гости да оставя думата на госпожа Мариана Николова, заместник-председател на Министерски съвет. Благодаря, господин Велев. Уважаеми господин президент, уважаеми господа министри, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Симеон Радев, работодатели, госпожи и господа, скъпи експерти и гости. Благодаря на първо място за поканата да взема участие в днешната дискусия по въпросите на пазара на труда. Няма съмнение, че тази тема представлява по-голям интерес в обществото на отделен човек в сравнение с темата за останалите пазари и стоковия капитал на паричния. От гледна точка броя на участниците, това е най-масовия пазар. Трудовият пазар може да се разглежда в различни аспекти, социологически, социален, психологически, от гледна точка на семейната политика. Въпросите на пазара на труда много често представляват и чертан политически интерес, като се има предвид конкуренцията в политическото пространство. Обикновено проблемите на заедостта, безработицата, доходите са ядрото на политическите платформи и управленските програми. Изтъпването на макроекономически намерения не е толкова разбирано за човека, отколкото въпроса за конкретната работа и конкретния доход. Трябва да се отбележи, че хората все повече мислят за социалните аспекти на пазара на труда, отколкото за пазара на икономическите. Пазарът на труда обаче има редица сложни характеристики, които бих искала по-отмерно да бъдат анализирани и дискутирани от изследователските среди. Един такъв въпрос е въпросът за формиране на качеството на човешкия капитал. Каква е ролята на редица структури и сфери в обществото, като семейната среда, системата на образование, културата, системата на здравеопазване? Какво трябва да бъде съотношението между периода на формиране и периода на използване на човешкия капитал? Друг въпрос е кога пазарът на труда функционира нормално и кога възниква напрежение, а също така и деформация. Как се поддържа балансът между правата и интересите на работещите и работодателите? Така стигаме и до темата за законодателното регулиране на пазара на труда. Какъв да бъде обхватът на регулациите, каква да бъде степента на регулациите? У нас, например, отдавна регулиран нормативно един такъв въпрос, какъвто е размера на минималната работна заплата. Отдавна тече дебат на този въпрос. Важен елемент също така на трудовите отношения е предварителната информираност на предлагащите и търсещите работа. Често на пазара на труда се появяват неравновесия между търсенето и предлагането. Нашият пазар на труда в момента страда от такъв дисбаланс между търсене и предлагане. От една страна са потребностите на икономиката, от другата страна по количеството и качеството на човешките ресурси. Коефициентът на демографското заместване драстично се влушава в последните 15 години, както каза колега Дончев, следствие на това е свободно движение на хора. Ако през 2001 година 100 души излизащи от пазара на труда са влизали 124 души, през 2011 година са влизали 73 души, през 2017 година 62 души. Възстановна статистика. Силно е изразен и качественият дисбаланс. За представители на определени професионални групи липсват достатъчно работни места. За други професии липсват достатъчно работна ръка. Имаме дефицити на работна ръка от различни специалности, в туризма, информационните технологии, редица технически длъжности със средно образование, менеджерски длъжности на високо ниво. Няма обаче да е справедливо, ако се каже, че не се работи от страна на правителството за решаването на тези проблеми. От страна на българското правителство смея да кажа, че се предприемат редица мерки. Либерализира се режимът за участие на работници и високо квалифицирани специалисти от трети страни на българския пазар на труда. Определен е и списък на защитени специалности, по които се обучават хора. Разбира се, трябва да продължим нататък. А сега бих искала да спре някои конкретни числа, характеризиращи динамиката на пазара на труда. Къде сме ние в сравнение с страните членки на Европейския съюз? Равнището на безработица в България спада на 5,6%.
За съжаление, разполагаме все още с данните за Европейския съюз за 2018 година, които още не са налични. Но средното ниво на безработица за Европейския съюз за 2017 година беше 7,6%. Има страни с значително по-висока безработица. Гърция 21,5%, Испания 17,2%. Разбира се, има и такива като Чехия, Германия и Унгария с по-ниски проценти 2,9% за Чехия, Германия 3,8%, Унгария 4,2%. Погледът към структурата на новорегистрираните безработни през 9 месечието на 2018 година показва следното. Почти половината от безработните са без никаква квалификация 45,7%, с основно и по-ниско образование 33%, над 50 годишна възраст 28,9%, младежите от 29 години 23,2%. Продължително безработните са около 40%. От страна на правителството се полагат значителни усилия за развитие на професионалното образование, дуалното обучение, за стимулиране на връзката между бизнеса и системата на българското образование. Това са важни фактори за решаването на посочените по-горе проблеми. Вярвам, че днешният форум ще допринесе за намиране на решения по тези проблеми. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо вицепремиер. Нашият предшественик всъщност има основно нашата благодарност за направените обречения на групата имиграция. Действително, ние решитаме, че този процес ще продължи. Господин Хасан Демов, заповядайте. Благодаря ви, господин Гледев, уважаеми господин президент на Република България, уважаеми госпожо заместник министър-председател, уважаеми госпожо министри, уважаеми госпожи и господа работодатели. Първо искам да благодаря за подбраните теми в този дискусионен панел от пазара на труда. Всички тези теми, демография, образование, трудово законодателство, трудова миграция, вътрешните резерви на пазара на труда заслужават вероятно на отделни преминаси. И затова ще се позволя в рамките на ограниченото време да кажа по няколко думи за всяка една от тях. Прав ли господин Белев, като заяви, че демографията е проблем на проблемите, някой заявява, че демографията е политика на политиките, защото всички решения, които се приемат днес, дават своето отражение след няколко години и не случайно тази политика, наречена стратегическа политика. България разполага с национална стратегическа документ, включително и за демографска политика, с дълъг хоризонт до 35-та година. Ние сме отбелязали в този национален стратегически документ, че има 500 индикатори, които всяка година се правят годишни отчети за състоянието на демографията, но така и иначе демографията е един от основните елементи, които дават отражение не само върху функционирането на пазара на труда, а има своето отражение върху публичните финанси. Защото ако за Европейския съюз основната характеристика на демографската политика е, че населението предимно състарява, за България има и друг неблагоприятен критерий, той е, че намалява. Няколко други са показатели на раждаемост. Колеги от различни групи на обществото, включително от парламентарни групи, предлагат стимулиране на тридетния модел в България. Ние все още не сме подминали двудетния и изведнъж решаваме да стимулираме тридетния модел. Искам да кажа, че коефициента на раждаемост за в България, това е раждаемостта на 1000 души население. През 1989 година е бил 12,1 на 1000, като през 2017 година е 9 на 1000. Няма нищо страшно в това, защото в страните в 16-те страни членки на Европейския съюз коефициента на раждаемост е 10,1, което означава, че ние сме някъде около средната нива на раждаемост. По-голямо е притеснението по отношение на други показатели. Смъртност, където ние сме начало в рамките на Европейския съюз. И тук са основните предизвикателства, не искам да говоря на темата здравеопазване, защото там проблемите са изключително сериозни. Но този показател дава още един аргумент от гледна на това, че трябва с бързи темпове да се решават проблемите в тази сфера. Няма да говоря за естествения, отрицателния естествен принос.
минус 6,5 милиарда, няма да говоря за отрицателен механичен принос за последните 30 години. Само искам да отбележа един много значителен факт. Всяка година умиранията, поражденността, поражденията са около 60 хиляди на година, умиранията са около 110 хиляди, което означава, че един средно голям областен център се заличава от територията на България. И това е един от огромните демографски проблеми. Намека другата тема за образованието, в присъствието на министър Балчев няма да влизам в каквито е детали. Искам да благодаря за това, че той и ръководството от него едно се полагат усилия за модернизирането на образователната инфраструктура. И това ми дава повод да дам един пример, от който съм впечатлен. В една от софийските гимназии един ученик на една интерактивна дъска е написал многозначителното изречение в ерата на цифровите технологии. Уважаеми господин преподавател, отказвам на другов начин на преподаване. Искам да отбележа и още едно усилие, което правят тримата председатели на комисиите по труда, социалната демографска политика, образованието на науката и комисията по икономическа политика и туризъм, заедно с ресорните министри, полагаме максимални усилия, както законодателна, така и сериозна дискусия, провеждана в тази посока, за ускорено въвеждане на дуално образование и обучение, защото страните, в които е въведено това образование и обучение, Германия, Австрия, Швейцария, макар и извън Европейския съюз, нивата на младежка безработица са около 3% за разлика от нивата на младежка безработица в България. Искам да благодаря на професор Гатико, уважаваме от мен професор Гатико, с който ще имам възможността да работя в рамките на няколко народни събрания, за обективната оценка за трудовото и осигурително законодателство в България, а не само за те. Искам да благодаря на господин Кринев и на господин Радев, предусред Радев, за оценките на за трудовото законодателство. Тя е такава, каквато е, направиха колегите преди малко. Оценката на законодателство, на законодателния орган се разпростира в рамките на 8% доверие към българския парламент и благодаря на организацията на организатори на тази преклама, че главната председатели на комисии са законодателни органи са позиционирани в рамките на двата края на тази маса на негативна оценка. Искам да кажа и няколко думи обаче в стила на защита на черта на пагона и няколко неща, които така малко се разминават с тези оценки. На първо място Европейската комисия в предпредсъединителния период. Двете преговорни глави, за които отговаряше Министерство на труда и социалната политика, свободно движение на хора и социална политика, нямаше нито една тогава Европейската комисия оценяваше предпредсъединителните усилия на страните, кандидат членки, с червени, жълти и черни, ако не се лъжат точки. Социалното и трудово законодателство през този период не е имало нито една, нито жълта, нито червена, нито каквато да е точка. И от тази гледна точка искам да заявя категорично, че нашето законодателство в тези две сфери отговаря на европейските норми, на европейските стандарти, на европейските регламенти и директиви, което не означава, че няма проблеми, които бяха изречени преди малко. Искам дебело да подчертая, че Народното събрание на практика верифицира волята и публичния натиск не толкова рядко на браншови организации, включително и на колегите, които са тук на тази маса, които имат право на законодателна инициатива, които имат право на мнение в рамките на Националния съвет за тристранно сътрудничество, защото и под натиска на браншови и на какви ли не организации се приемат законодателни решения в Народно събрание. Народно събрание на практика верифицира предложения, с които понякога дори не са съгласни народните представители. И още нещо. Една голяма част от тези предложения, за които говори господин Радев и господин Герджиков, не са предложения на народни представители. Народно събрание само ги верифицира и оценката за
дейността на народното представители е адекватна на тази, която беше казана преди малко. По отношение на резерви, и с това приключвам, прав е господин Велев, че резервите са както между продължително безработните, тези, които са с регистрация на една година в публичните служби по заетост, те са 54,7% по оценка на Агенция по заетостта за 2017 година, но всички безработни. Тоест, какво трябва да направим, за да мотивираме тези, които първо нямат трудови навици, второ нямат никакви умения, нямат квалификация, нямат образование. И към хората с увреждания, за които говори преди малко господин Велев, предлагам и още една много важна група. Младежите в България в възрастния сегмент 15-24 години, които не са ангажирани нито в заетост, нито в образование, нито в обучение, нямат никаква квалификация. Това е един огромен резерв. Полагат се усилия от Министерството на образованието, полагат се усилия и по линия на Европейска младежка гаранция. Надявам се тези усилия да покажат и ефекти, защото не е достатъчно сега да имаш образование. Единствено не само образование, да имаш знание, да имаш диплома. По-важното е какво стои за тези знания, какви конкретни умения, които да бъдат полезни за бизнес. Ако постигнем тази адекватност между това, което търси бизнеса и това, което предлага системата на образование, това, което предлагат посредническите организации в лицето на публичните и частни служби в заетост, тогава бихме подкрепили ефективното функциониране на пазара на труда, от една страна, защото ако погледнете кривата на Беверидж в момента, ще видите, че безработицата е ниска, а бизнесът предлага 197 000, за да бъда точен, ще рецидирам, и 815 свободни работни места през 2017 година. Благодаря за търпението, което ме слушате. Благодаря ви, господин Демов, винаги в комисията социално-демографски въпроси, бизнес е бил добре дошъл и познавам добрия диалог, вярвам, че ще намерим най-добрите решения. Моля господин Красимир Боч, министър на образованието и науката, за няколко позиции по поставените въпроси, които той разбира се иска да постави пред бизнеса. Благодаря. Уважаеми господин президент, уважаеми госпожи и господа, народни представители, колеги министри и гости. Ситуацията ще бъде ясна. В следващите десетилетия най-добрия случай малки хора чувстват на пазара на труда, ще бъдете в детето, тези, които ще навлизат в пенсионна възраст. Образователната система не може да произведе допълнителни млади хора, това, което тя може да направи, да ги допусне като крайно амбициозни цели, да падне преждевременно образователна система. Цел се към образователна политика, всички да завършат, всички деца да завършат училищно образование. И второ, това, което се придобива като знание и умение, правилно да има съответствие с реалността на пазара на труда и обществото, така че е правилно съответствие. Това е упростение на районната рецепта. Да? Това е казано в като приоритети. Заявиха, че няма как държавата с всичките си институции, инструменти на политика, да политика да не може да направи така, че да децата в училище, механизмът се показва, че когато институциите работят заедно, има резултат. Над 40 000 деца са записани допълнително образователна система. Това, разбира се, само по себе си не е достатъчен резултат. Много малка част от работата запише децата. Еднократния там, да много по-трудната работа е да се осигури ежедневната посещаемост, за още по-трудната, най-трудната, да придобият ключовите компетентности. Факт е, че през последните десетилетия и резултатите на образователната система са по-големи. Ние имаме увеличен демографски идеал на децата от семейства с липса на отношение към образованието, което означава реално при условия на повече усилия на образователната система. Вече не говорим само за знания, каквито бяха системите в времето на масовото производство, в времето на 20-те век, преобладаващо говорим за ключови компетентности, което означава умение, защото президента спомена и трябва да префокусираме цялата система на ключовите компетентности. Закъснява приемането на закон за предучилищно и училищно образование, но аз се радвам, че това е факт. От 2016 година всъщност стартират закона, дали предпоставка да стартират
редица реформи, това число е въвеждането на компетентностния подход. Бяха въведени новите програми, но все още предстои ефективно последователно да въведем компетентностния подход, така че да се появи обучението в всяка една класната степен, последната класна степен, в много голяма степен да бъде фокусирано върху компетентностите, да провокира мисленето, анализите на децата, свързването на знания, проблематизирането, а не само да бъде фокусирано върху знанията. Това предполага и цялата политика да бъде префокусирана към насърчаване на креативни учители. Учителят е този, на който най-много разчитаме и за плащането, и за държането, и за придобиването на ключовите компетентности. Учителят са били, са и ще бъдат основният фактор в класната стая. Те няма да бъдат заменени от работници, въпреки че много професии ще бъдат заменени. Защото ще има нужда от учителя на работници, от работни учители. А ние като че позабравихме това, сега това заявихме, че учителите са най-важни. Взехме положителното бюджетно и политическо решение за отвояване на възнагражденията. Мотивирани учител е този, който най-голяма степен зависи от образователните резултати. Международните изследвания са безспорни. Най-високото образование, най-високото образователно резултати са тези страни, които най-добрите ученици стават учители. Ако по-добрите ученици на изхода на гимназиално образование стават учители, утре и следното ниво, което те ще възпроизведат, ще бъде по-високо и обратното. От друга страна, ако всички развити страни имат предизвикателство да мотивират млади хора, се включат в учителски професии. Младите хора има един термин в икономиката, са риски да се търсят професия, макар и с малка възможност за по-високи доходи, а предимството на учителската професия е, че тя дава предопределеност. Затова учителските заплати трябва да бъдат по-високи от средната, дори над 120% от средната, след пълното увеличение те ще бъдат близо 130% от средната заплата за страната. Разбира се, това са прогнозни данни. За първи път тази година учителските заплати са по-високи от средната за страната. Това е различното при учителите, че ако имаме добри учители, ще имаме добри специалисти по всички основни професии и ние трябва да забравяме тази масия. Политиките, които провеждаме, аз благодаря на работодателските организации, не толкова за организирането на днешния форум, колкото за доброто взаимодействие, което има, може би, в най-добрите, най-важните политики, които сме реализирали в последните 2 години, са благодарение на това взаимодействие. Политиките за свързване с потребностите на пазара на труда. Факт е, че ние имаме два различни пазара. Пазар на образование и пазар на да са два отделни пазара със собствена логика. И ние трябва с всички инструменти на политиката да ги свършим. Това се опитваме да правим, преструктурираме и приемаме системата на националното образование с насочвайки повече ученици към профили професии, свързани с математиката, техниката, природните науки. Там е най-големия дефицит. Там насочваме инструменти като дейности по интереси. Предоставяме допълнителни стипендии за включване в глобална форма на обучение в специално съчетно на лична достъп на пазара на труда. Стимулираме професионалните гимназии финансово да откриват обучение в тези специалности. По същия начин системата на висшето образование. Последните тази година приемат държавно финансиране, прием ще бъде 41 000 бройки при 58 000 през 2015 година. 70% намалява приема професионално управление. Администрация управление, 60% в професионално управление, икономика, психология, политология, още почти всички професионални направления в област на висше образование, социално стопански и правни науки. Това може да става безшумно, може да ми сте го чули, но при нас не е безшумно в Министерството на образованието. Всички искат запазване на приема, защото всеки гледа дървото, а ние трябва да говорим за колективни. Това обаче е неизбежно. Факт е, че имаме голям процент нерационален прием, точно заради тези различна логика на двата пазара, заради търсене на самата диплома на висше образование. Не е лято, така че приема е по-високо от завършващи, защото гледате и магистър след бакалавър, гледате частните училища, които нямат ограничения, ми предлагат 3 пъти по-висок прием, колкото могат да реализират. Така че ние правим тази политика. Това са ключовите неща. Вие посочихте, че Полша е привлякла много украински граждани, но пропуснати една от основните причини и те са и тя, че там сме достигнали по-висок процент на конвергенция, по-високи и средни договори спрямо европейски съюз. Началото на декабря министър Горанов може би има по-точни данни, 27-28% доходи измерени паритетен факт,
работоспособност спрямо средно европейските, сега сме над 50% от нашите представителни наблюдения, показват, че ако в един сектор за едни позиции достигнем 60-70% отрицателната нетна миграция се обръща. Тоест един млад човек предпочита да остане тук със 70% от колкото да отиде чужбина. Ние имаме забавяне на тази миграция, образно казано липсване едно десетилетие, драмата едно десетилетие, тук имаме ще обърна тенденциите. Ако погледнете, ако декомпозирате демографското намаление на това, както да дадим коефициент на половидост или намаление на и нетна външна миграция, ще видите, че нетната външна миграция е много по-силният фактор. Казвам с други думи, не е основната причина това, че днес родителите имат малко деца, че нямаме родители. Голяма част от тях са мигрирали. Тоталният коефициент на плодовитост е между 1,6 и 1,7, толкова колко е бил през 1989 година. Тълго ще се е запазва. Разбира се, че е по-двегна, колкото е коефициента на възпроизводство, но по-големия фактор е това. И през това десетилетие ние трябва да малко или много да наблюдаваме всички системи, всички сфери. Наистина на образованието са едно от най-големите работодатели към това да работят с по-малко хора. По отношение на научните изследвания, висшите училища и Българска академия на науките, няма съмнение, безспорно е, че в следващите години по-голяма, все по-голяма степен на растежен ще зависи от образованието и науката. И заради конвергенцията. Няма как да имаме конвергенция при модел на истия, модел базиран на истата цена на труда. Комисари му е да ще казвам България преди една година нещо, че ние добре трансформираме еврото в наука, но не успяваме да трансформираме науката в евро. Нещо увеличим средствата, увеличаваме средствата за наука. Много важно е да се гледаме, можем ли да и да трансформираме тази наука в обществено благосъстояние. Моят сега си изразявам известен скептицизъм при запазване на сегашния модел на крайно затворено академично самоуправление. Регламентиран в началото на 90-те години, по-скоро като реакция на страха, че ще се върнем към тоталитарна държава и той имал за цел да запази да се храни висшите училища и план от общата държава, склонна да се демократизира. Днес обаче този модел води до самодостатъчност и до бит самодостатъчно партньорство. Имам важните разговори за неговата промяна. Водим го с ректорите и ще направим първо предложение. Съм се изходил това отношение. Да, съм задавал въпроса, кой е собственика на държавното висше училище, собственика на обществото, но то се представлява единствено само хора да работещи вътре. Стратегическо, финансово, административно управление, единствено е доверено от законодателя единствено само на работещите вътре. Имам само повече две бивши социалистически страни, това е този крайно затворен модел на академичното самоуправление. Това е вече, това е също един от един от важните разговори. Благодаря ви, господин министър. Бизнесът енергично приветства това, че образованието е отдадено за най-важен приоритет и в наше лице да имате сериозни в тази реформа, тъй като ние сме през, които очакваме плодовете от нея. Действително са необходими подкрепа на цялото общество за извършването и тук ние сме безспорно съюзници. Относно случая с Полша, точно защото доходите трябва да са по-ниски, трябва условията да са по-леки, а не по-тежки, отколкото в Полша да получат имигранти, за да може да ускорено да ги договорите. Действително, за съотношението, което беше посочено, участват и частните университети, които възможностите за въздействие са по-малки. Трябва да беше възможност за въздействие в обществени интерес на економиката за държавни, към държавните университети ще нараства. Ще помоля госпожа Десислава Николова за няколко слайда. Благодаря, уважаеми господин президент, уважаеми господа, госпожи министри, дами и господа. Аз ще се опитам съвсем накратко да маркирам няколко щехи, тъй като в рамките на 2-3 минути искам само да ви покажа няколко графики и да ги коментирам.
връзката между заетостта и демографията е обект на редица икономически изследвания, емпирични такива. И в много страни, като Щатите, Австралия, европейски страни, е доказана силна правопропорционална връзка между коефициента на заетост и раждаемостта. Аз си направих така труда да видя дали такава връзка съществува и в България. Тя съществува в годините на най-силен пазар на труда, когато заетостта растеше. Това е следвано много близо от коефициента на раждаемост, който също расте. Като единствено в така последната година, период 2017, се вижда леко щупване на тази връзка, но това се дължи на застаряването на населението, на знаменателя. И ако се гледат пък само жените, които са в най-плодовита възраст, тогава тази връзка се запазва. Тоест, заетостта е може би най-добрата демографска противогледна точка на, разбира се, раждаемостта. Другият голям елемент от демографията, това е механичните потоци, т.е. миграцията. Там беше казано много, но може би като един така по-позитивен коментар. Вчера попаднах на едно ново изследване на поръчка на Фридрих Еберт, което се прави така през няколко години в целия регион за България. Данните за нагласите на младежите, дали да емигрират или не, са станали много по-положителни от това, което сме имали само преди няколко години. 2001 година, когато доходът в България по БВП на глава от населението е бил едва 29% от средноевропейското ниво, тогава само 17% от младежите са казали, че няма намерение да мигрират. Сега, 2018-2019, проведено 2017 изследването, 61% от българите, от младежите между 14 и 29 години казват, че няма намерение да мигрират. В този период, вече 2017, нашите доходи са почти на средните, 49% от средноевропейски. Тоест, наистина, колкото по-бързо се затваря тази разлика, толкова и младежите така са в по-позитивна настройка към останалата България. Тоест, доходите, въздогонването на доходите са другата много важна демографска политика, което пък, както казаха, може, както и преждеговорящите казаха, се постига с производителност, технологии, инвестиции в високо производителни дейности и образование. Да, като говорят за образованието, заетостта и на микро ниво зависи от образованието, това така вероятно повечето от вас са виждали тези данни, т.е. коефициента на заетост е много по-висок при образованите и съответно изключително нисък при ниско и необразованите, като все пак по тема на икономиката, на пазара на труда, последните години успя да ангажира дори и от работна сила, дори от неквалифицираната работна ръка. Все пак количеството на образованите е също толкова важно, колкото и качеството, като тук говорим и за умения, и за резултати, които се постигат от учениците. Към момента единствено обективен измерител за качеството на средното образование, основното и средното, това са матурите по български език и литература, тъй като те са задължителни навсякъде. Това, което обаче се вижда, не знам колко ясно се вижда, е така шарената карта от гледна точка на тези резултати. Тоест, наистина огромна разлика в отделните общини, като има много силна корелация между големината на общината и резултатите. Т.е. малките общини произвеждат системно, това е само карта за 2018, но ние следим тези резултати всяка година. Системно малките общини произвеждат най-лошите резултати на матурите. Това въжи и за завършното оценяване в 4-ти и 7-ти клас. Тоест, от гледна точка на качеството на образованието е изключително важно да се опитам да намалим тези разлики, като включително може да се мисли в посока на повече средищни училища, които имат капацитета да привличат качествени учители, да създават добри условия за образование. Само няколко
идеи какво може да се направи. Според нас това, което липсва към момента като част от реформата, която върви в образованието, е обвързване поне на част от финансирането на училищата с резултати. Дали това ще се направи с рейтингова система за училищата, дали с някаква форма на стандартизирани тестове, матури или нещо друго, това е въпрос на решение, но според нас е изключително важно да се насърчава добрите училища и добрите учители. Също добри учители да знаят да започват да няма никаква връзка в момента с резултатите, има връзка с натовареност, с образование и така нататък, но не и с резултати. Като е важно да се отчита не само абсолютното ниво на резултатите, но и промяната, т.е. да се насърчават тези учители, които постигат положителна промяна. Социалната работа се спомена. Таксите за детска градина, това е много щеглива тема, но според нас там трябва да има социален елемент и този социален елемент да не е в решението на общината, а по-скоро да е, може би, държавна политика за опрощаване на тези такси за социално слабо. В противен случай ще имаме тази ниска посещаемост, особено на цял висок риск. Окрупняване на училищата, както казах, това според мен и предвид демографията, явно отново ще трябва да бъде поставено на дневен ред. Ние наскоро правихме следване за неравенствата възможностите. Вижда се, че всъщност малките училища дават по-лошо старт в живота, т.е. образователната система не преодолява дефицитите на социалната и на семейната среда. Общо взето, това е от мен, но трябва да се помене от другите емоции. Благодаря на това не идва мисля, че възможно на економите, обучените, но ще бачи да се успоредава благодаря на сега малки и сега. Уважаеми господин президент,